Щастието винаги е утре. Да. За много хора. За много хора. Аз всеки ден се опитвам да си хвана щастието днес. Не всеки път успявам, но всеки ден се опитвам. Защото утре може да ми дойде. Та колкото повече автоматизираме процесите, в които участваме в личния и в професионалния си живот, толкова по-свободно ни е съзнанието, за да можем да взимаме по-правилни решения, по-добре аргументирани, когато говорим вече за някакви сериозни и смислени неща. Та за това с теб оптимизираме неволно всички тези дребни работи. Защото това ни отваря, ни оставя достатъчно капацитет за взимане на сериозните решения по-нататък през деня. Ако нещо не е оптимизирано максимално, аз не мога да функционирам добре. Аз не мога да функционирам в хаос. Като забележи, че аз не обичам да ми е скучно. Аз много мразя да ми е скучно. И живота ми е доста интересен, защото си го правя аз интересен. Като съм на опашка, примерно пред лекарския кабинет и бабичката като: "Вие за какво сте?" И аз връщам: "Вие за какво сте?" И за каквото е тя, аз съм за това. Защото иначе нейното винаги е с предимство, разбираш ли? Тя винаги решава, че е преди мен. Класиката на мъжа да игнорира тотално инструкцията, когато трябва да си сглоби нещо от Икеа. Аз съм го виждала неведнъж. Признавам се. Вие мъжете въобще не можете. Вие не можете да следвате прости инструкции, защото явно има някакъв чип, който ви казва: "Мене инструкция не ми трябва." Точно аз така. Това го виждам как има ще стане. Има два болта, има две дупки. Аз ясна го е виждам, да, обаче като е почти сглобено, готово. И чакай сега се върнем на втора страница, да разглобим 90% от нещата и след това да... Ти в този момент, в който раждаш, самия ден, в който раждаш, ти си, особено за първи път, ти си толкова уязвима. Кой ако не мъжът ти трябва да е до теб, за да се би с мечки, ако се налага, за да можеш да родиш ти спокойно? И да си вземи адаптирано мляко, ма не ли сиче, а от някаква друга животинска, так, примерно крава, нали както е в нашия случай. Да вземи тя, примерно, на слона кармата, защото нейната може да не стигне, и да притопля, и да спи отделно от лисичетата. Лисичетата е там някъде на майната си, тя отделно ще спи, защото те трябва да се приучват на самостоятелност. Нали? Ако се замислиш, ма никой не се замисля. Това са животински неща. И на всичко отгоре се хвалях, че правя най-хубавата леща. Направо. Значи слагаш, взимаш пакет леща, слагаш го в вода и го забравяш. Значи може ти 3 дена, 4 дена, ти си на лекции, на упражнения, купони, работи. В някакъв миг се сещаш за лещата. Ако е зима, е добре. В смисъл, ако е студено, супер. Нали, изливаш водата, сваряваш лещата и задължително вътре слагаш бульонче маги. А ако е лятно време, пролетно такова по-топло, на четвъртия ден тя вече е втасала, да отива в туалетната. Това е леща. Сети се е случвало някой път да отидеш на сватба или на някакъв ивент такъв. Рядко. Маканят. Да. Мен още се опитват да маканят. Въпросът е, като видиш някакъв такъв човек, с който по неволя трябва да завържиш разговор и да питаш: ти какво правиш? Каква си такава? А иначе как си? Много обичам. Как си? А иначе как си? Пак същото е. Или пък какво правиш? Добре съм. А как си? Ми... Хори. Да. А иначе как си? Иначе също съм така. Пак същото е. И какво все пак отговаряш от уважение към човека от среща, с който явно нямат много общо? Някой път неловко мълча и хората си мислят, че се шегувам, аз не се шегувам. Но така се случва. Ако някой наистина се интересува какво правя, му разказвам. Обаче ако само е как си, иначе как съм, и аз съм, как сте ви, децата как са. Добре ли, растат ли? Те растат, това е работата на децата и така. И толкова. Като цяло не съм много фен на комуникацията с някой по принуда и затова нямам много хора, с които комуникирам. Добре. Но малкото, които имам, пък някой, имам добра пита, комуникация. Защото аз като ме питат, ти с какво се занимаваш? И аз сега, трудна работа е, да. Никога не отговарям реалистично, защото това означава, това е най-добрият начин да го прогоня никога повече, да не се приказва с мене. Да. Ама гледам да кажа нещо, фотограф съм, снимам хора или работя в офис. Работя в офис е добро. Да.
Включва много работа. Работя в офис. Обаче, като дадеш такъв някакъв отговор, просто и хората просто го приемат. Да, да. Хубаво е да даваш приемливи отговори на хората, които не те познават, да. Защото някой път става много неловко. На мен не се е случило. Тези на опашките. Да. Аз само да попитам нещо. Аз на опашката като цяло гледам някоя баба да не се качи на гърба ми с количката си и много не завързвам разговор. Но редовно е. Аз само да попитам и то изведнъж всички ти го пускат. Аз съм само за. И то и аз съм само за. Обаче, аз имам номер, като съм на опашка, примерно пред лекарския кабинет и бабичката като вие за какво сте? И аз връщам, вие за какво сте? И за каквото е тя, аз съм за това. Защото иначе нейното винаги е с предимство, разбираш? Тя винаги решава, че е преди мен. Така че питай обратно, вие за какво сте? И аз съм за същото. Добре. Това звучи като оптимизиран отговор, така отиграва си го добре. Да. Тренирала си го. Мене още ме канят на разни места и аз се гледам да отговоря нещо, което звучи логично и безинтересно, защото пък ако трябва да влезем в някакъв сложен разговор, като това, дето се каним с тебе да влезем в него и то става едно такова, като е с някакъв непознат човек, дето знаеш, че въобще не го интересува. Да. А по другата опция е да му кажеш точно какво правиш и то повече няма. Като цяло... И пак следва неловкото мълчание. Нали, като не тръгне разговора към футбол, към политика или да. То не знам какво друго си говорят хората и. Да. Това не ти ли създава някакво неудобство? Сигурно не ти създава неудобство. Много не ми пука да ти кажа. Като бях по-млада, по-ми пукаше, сега вече не ми пука. Не съм особено. Не съм особено разговорлива с хора, които обичат small talk. Аз понеже много, аз не мога да правя small talk, разбираш ли, колкото и да се опитвам. Ако ме питаш за времето, аз ще изтреща на някъде и хората пак ме гледат тъпо и неловко става. И затова избягвам small talk като цяло. Пробвай някой път да направиш претоварване и това също работи добре, защото иначе си мисля, че се срамежлива нещо притеснително. Аз стрелям много така бързо няколко неща и... Да блокира човека от среща. Добре, ти пиеш нещо в бурканче, аз на мен кафе. Не си ми предложа, аз не пия кафе. Вличка съм ти дал, да. Онзи ден излизах сутринта на разходка, прибирам се, има един съсед от нашия вход, който... Има някакво психическо отклонение, но не е по никакъв начин опасен човек, много любезен даже. Просто винаги задава въпроси. И аз се прибирам от разходка в 7 сутринта. Mm-hmm. Той какво прави толкова срамно навънка, не знам. Казахме, че има психически отклонения. Аз тогава се прибирах от разходка. И ма гледа. Ама така... ти си добре иначе. Аз бивам. И ма гледа така и казва. Аз го поздравих, тъй като той задава много въпроси, гледам аз да съм първи да настъпя. Да. И той... Това кафе ли е? Кафе. Ма купи ли си го или си го направи? Направих си го вкъщи. Да, бурканче. Ама... Така в бурканчето ли излезе? Да. Браво. И това ми е бурканчето за пиене на кафе. И сега това, затова да питах за неудобството, защото ето им пример, аз си, имам много готини чаши за кафе, такива порцеланови, класически. Mm-hmm. Имам от Starbucks много по-готини. Имам и картонени вкъщи. И се чудих преди няколко седмици как да направя така, че да не използвам за еднократна употреба, в същото време да не се уливам, защото ако тръгна с каквато и да е чаша без капачка към офиса, се уливам. Да. Ако е от тия модерните с модерните капачки, пък то много голямо и намерих бурканче, което виж отгоре как е заоблено и така не може да се разлее. Между другото, следващия път гледам, че си махнал етикета, под много вряла вода го сложи на мивката и след 5-6 минутки с телчето, не с нагъбата. Това с истинско телче изтъркваш, ще стане. Едно време, като бях малка, връщахме бутилки, много отдавна беше, и ни даваха стотинки, като връщаме бутилки и буркани, но трябваше да се изчистени, то оттам знам. Аз много обичах, че да си събирам за седмица. Идеята ми беше, че това нещо може на много хора да им създаде неудобство, да си ходи с бурканчето. Mm-hmm. Сега, ако някой ме пита защо пиеш кафе от бурканче, аз мога да му дам едно много дълго обяснение защо пия точно от това бурканче кафе, а не от каквато и да е друга чаша. И това някак се навкарва в този ред на мисли какво става, когато почнем да измисляме някакви такива изчанчени неща, за да си направим живота по-подреден. Mm-hmm. И ти си перфектният човек, с който да си говорим за изчанчени неща, които обаче подреждат много живота. И мисля, днес като те разпитам по тая тема. Давай, нямаш никакви проблеми. Аз съм си измислила много такива трикове. Да, аз знам. Ти кафе не пиеш, аз виждам, че сигурно ще еш да ходиш с нещо още по-добре обмислено. Интересното в... Днес исках да си говорим за оптимизацията и за това как... Защото си много организиран човек и си имаш
характер тип за всяко нещо. Но забележи, не съм скучен човек. Може съм организиран, но не съм скучна. Не си. Определено не си. Въпросът е, че нали, създава се някакво такова неудобство за пред хората. Ясно е, че това притеснение сме го преживяли вече, нали, някъде назад е. Колкото и да създава странно впечатление и странни въпроси да пораждат тия неща. Обаче, разкажи ми ти как го приемаш това нещо за себе си, нали, някой те пита, бе, що така си подредена или що така ги правиш нещата по твоя си начин винаги? Някаква мания имаш сигурно. Не, нямам мания, просто нямаш, аз ги правя така. Аз съм на принципа, не, аз съм си много нормална. Аз съм на принципа, че човек трябва да си прави нещата както на него му харесва и стига да не пречи на другите, всичко е окей. Така че най-много да ми зададат някой въпрос, примерно защо правя нещо или да се заинтересува някой защо правя нещо, защото вижда, че примерно работи. Но никой не ми е, може би не смеят, аз малко непредсказуемо... За кой те питат най-често защо така го правиш? Ами, например, най-често ме питат за готвенето напоследък, защото напоследък готвя повече. И ме питат си сега как можеш толкова много да готвим. Ти не излизаш сигурно от тази кухня, тази фурна винаги работи. Какво правиш изобщо с живота си? Ми не е точно, че не излизам от кухнята, обаче тук има нещо друго. Има хора, които, много хора напоследък в нашето общество и не само в нашето общество, такива хора, които са от моя набор, твоя набор, малко по-малки, които ние сме първата генерация възрастни хора, индивиди, които сами трябва да се грижат за себе си, които нямаме майки, които са готвили домашна храна. Mm-hmm. Ако се замислиш. Mm-hmm. Значи аз да речем, понеже моята майка ме е раждала малко по-късно, тя приготвяше домашна храна. Но да речем майка, която в момента е на 50 години, те вече всички са свикнали да си купуват готови храни или достатъчно ефтино е да излезеш на среден клас ресторант да вечеряш навън. Не е както едно време малко, беше. Или да си купиш от Kaufland витрината, да, готова, топлата витрина, и да хапнеш. Да. Нещата са много различни и това поколение и всички след него ще изпитат една много голяма трудност в това да могат да си приготвят храната вкъщи. Защото сме сложили едно голямо клеймо на приготвянето на храната вкъщи. Все едно, това е за простолюдието, това е за бедняците, това е за хората които работа. Не се сещат какво да правят или са някакви скучни, не могат, не им се излиза. Е, такива неща. Или че самото готвене е някакво много трудно, много времеемко, такова неприятно. Примерно неприятно е да си изчистиш у вас. На мен ме е неприятно да чистя много. Това да пускам прахосмукачки, да бърша прахове, да мия чини, много мраза. Аз пък така релаксирам. Еми е, всеки си луд с номера си. Но готвенето не е нещо, което е, не е нещо тежко, разбираш ли? Не е нещо мръсно. Това е храната, която приготвяш, за да се нахраниш. И имаш свободата да се направиш така, както на теб ти харесва, с тези подправки, по този начин приготвена, да зарадваш семейството си, или да каниш гости, да речем. Да си каня. Аз много обичам да каня гости у нас. Моя мъж много не е фен, защото... Съответно, в деня, в който трябва да дойдат гостите, аз целият ден съм готвила, нали, да се изфукам колко много неща мога да правя, колко вкусно ще бъде и приемам всякакви предизвикателства, сама си ги слагам, сама си ги приемам. Примерно, миналата година на бъдни вечер, за първи път реших аз да съм домакинята на бъдни вечер и съответно, да не мислиш, че се сервираха постни зелеви сърми и картофена салата. Не, нещата бяха много различни. В смисъл, всичко беше абсолютно постно и веган, но нямаше нито едно традиционно нещо. Добре. Ние с тебе работим по един YouTube канал, за тези, които да. Не знаят. По един YouTube канал, в който тук има две интересни неща. Едно... Само две неща има интересни, браво. Казвам най-вече от гледната точка, от която захождам. Едното е, че видеята, които правим, в които готвиш, най-често са рецепти с по няколко продукта, mm-hmm. изключително прости, от които пък резултатът е някакво брутален. Да. Даже мисля, че с нощ те питах или миналата вечер те питах за коя от всичките рецепти беше за този хляб, дето го ярахме у вас на обяд. Да, добре. Аз ще си го направя. Значи, ако аз
тръгвам да правя хляб. Ако ти успееш да го направиш, значи всеки може да си го направиш. Да. Не, виж, не съм толкова зле. Вярно е, че аз готвя по цветове. В принцип не по рецепта и грамажа. Това основно бежови са всичките цветове. Не знам как ще се оправиш. Аз ще си измисля нещо да добавя. Нещо червено, нещо зелено. Трябва да има разнообразие. Но идеята ми е, че са много прости рецепти. Много са специфични, конкретни. Защото пък ти си експериментирал много, докато измислиш нещо. Буквално, не знам дали всички или почти всички са измислени. Ами виж сега, аз тръгвам от някъде. Логично е да не съм си измислила абсолютно всичко, но голяма част от рецептите са... Аз от начало да започна. Като бях малка, много исках да мога да правя нещо свързано с изкуството. Е така, да съм от те хора, на които им е дадено, ето казват, Господи е дал, нали, тя пее, въобще не ставам с пеенето. После почнах да танцувам, добре горе-долу се справях, ама то доколко да танцуваш. Художествена гимнастика тренирах и там се закучиха нещата. Нямах някакъв изявен талант, пък аз много исках да имам талант, който да е талант. Не да е нещо, което можеш да научиш, защото аз бях, нали, отличничката на класа. Щом става просто за интелект, аз съм. Обаче аз исках интелект, исках нещо е така да ми е дадено. Що малко ли интелект има в това? Ми не, исках да имам нещо като, разбираш ли, като дарба. Аха. Обаче нямах. Ни рисувам, ни пея, ни никой. Не ти беше дарено, ти реши да си го вземеш. И аз реших да си го взема сама. Аха. И затова използвах интелекта си, за да мога да си създам дарба сама. А, така. И в тази връзка, когато приготвям някаква рецепта, много често нея ми направо обикновено, аз нямам рецепта, нямам пред себе си нещо, което аз тръгвам от някъде и каквото стане. Но там, откъдето тръгвам, много често е нещо, което съм видяла в интернет, в Pinterest, в Instagram, нещо, което ме е грабнало като визия, като то продукт не съм го пробвала, чакай да видя какво ще стане. И оттам тръгват някакси нещата, а пък от друга гледна точка съм голям перфекционист. И като го направя един път, и вкъщи съм много, много е вкусно, това жестоко е, обаче аз само си мисля, че това, ако му сложа малко от тей, какво ще стане уникално. И на следващия път пак я правя и доправям и правя и тествам и пробвам. То всичко е вкусно, но в крайна сметка излиза едно, което е най-доброто. И него вече си го записвам. Факт е, че повечето хора, като се научат как да готвят леща, те готвят цял живот по един същ начин. Ако ти кажа как готвих леща, като бях студентка, майко... Значи слагаш, взимаш пакет леща, слагаш го в вода и го забравяш. Значи може си 3 дена, 4 дена, ти си на лекции, на упражнения, купони, работи. В някакъв миг се сещаш за лещата. Ако е зима, е добре. В смисъл, ако е студено, супер. Нали, изливаш водата, сваряваш лещата и задължително вътре слагаш бульонче маги. Значи без бульонче маги лещата не става. И на всичко отгоре се хвалях, че правя най-хубавата леща. Направо? Смисъл, наистина ли беше вода, леща и бульон маги? Да. Вода, леща и бульон маги, а ако е лятно време, пролетно такова по-топло, на четвъртия ден тя вече е втасала, да отива в туалетната. Това е леща. А също така, като дойдох, защото аз съм от Русе, като дойдох в Пловдив, въобще не знаех да готвя. В смисъл, нищичко не знаех да готвя. Освен лещата? Или не, това преди лещата? Аз тя и лещата я измислих първи курс. Тогава си и в една мизерна квартира, значи бяха преобразували туалетната на кухня. Не знам как да ти го обясня, но баня плюс туалетна беше едно помещение метър на два, а до него имаше едно помещение метър на метър и там беше кухнята. Буквално не можех да мина между печката и мивката и така леко на така ми е чиниите, защото не можех да стигна до там. Там се научих да готвя в тази туалетна тире кухня. По много интересен начин. Чувала съм, например, аз, че нещата се застройват. Нали се сещаш? Яйце, кисело мляко и брашно. Така. Обаче, какво да застройвам, аз не знам. И какво правя? Въра картофи, защото най-ефтиното... Аз съм го чувал, ако трябва да го направя, да знам какво. Да, въра картофи, защото картофите са, нали, доста ефтин продукт. Първи курс много картофи изядах. Мога да ги правя по най-различни начини. Значи нарязвам картофите, както ми дойди, хвърлям ги в една тенджера с вода, естествено купче маги, защото иначе няма никакъв вкус за подправки, изобщо не съм чувала. Как да стане, да. И като поври малко това нещо, и аз правя застройка. Взем две яйца, взем малко кисело мляко, малко брашно, така разбивам с вилицата, и го суркам вътре. И какво става? Еми, не мога да ти кажа как се казваше, но такова ядяхме. Да.
Да, един вид аз не съм се родила дарена с изкуството да мога да готвя. По-скоро неволята ме научи, защото в един момент започна, в един много късен момент започна да ми пука какво започна ям. Започна да угодняваш ли? Забележи. Не, не, просто в студентските години изобщо не ми пукаше какво ям. Повече ми пукаше какво пия и какво пуша. Яденето беше колкото да не умреш от глад там нещо, пък и алкохола дава достатъчно калории да живееш. Може да живееш само да. Като цял море изкараш и да се нарем набира. 20-те ми години го доказват. Така, изобщо не ми покуши какво ям. Ядях долна лютеница, кремвирши, това беше редовно с... имаше едни черни хлябове, дет няха нищо черно в тях, но така пишеше, че са черни хлябове. И хляб с гадна лютеница, не сещаш от тая, където е само домасено пюре. Хляб, такава лютеница и кремвирши. Ситно с мляна. Да, и кремвирши. То не е мляно, то е прах, който е дошъл от Китай с контейнерите и с малко вода се размесва и става на лютеница. Това ядях. Сега и кремвирши. Сегашните рецепти са далеч по-издържани. Или поне ги правим да изглеждат така. Да. Също е факт, че за един снимачен ден, който по принцип при нас е... като изключим наместването и измисленето на всичко, как да го сложим, монтираме, от 9 до към 4 следобед, това да. Са 3 плюс 4, 7 часа. Успяваме да направим около 8 видеа с 8 различни рецепти. Да. А то не е едно и също да го направиш, като да го направиш и да го снимаш, да го обясниш през това да, време. Да, в един момент повече ги снимаме, отколкото ги готвя нещата, ама ти си знаеш там за... Ама визуално Instagram ги докарваме. Да стават, да. Визуално да. Ги докарваме. Да, така е. Аз съм впечатлен от това, наистина, съвсем сериозно, как си способна така да планираш нещата, че всичко да е на правилното място, в правилното време и да се случи по план. Ама то не е план, като сега ще отида до Kaufland, ама по път ще мина да пусна едно тото. И това ще ми това отнеме 3 часа. Това звучи като план, който няма да изпълня. Да. То твоите планове са... как да ти кажа? Абе, като, опа, като моите. И ние така се сработихме с едни темплейти, едни шаблони, които създадахме в един документ. Ама аз съм фрик на тая тема. Не само в личния си живот. Преди малко, като те питах, каза, не бе, много съм си нормална. Не, аз съм нормална. Е, това не е ли нормално? Аз съм си един нормален фрик. Просто съм по продуктивността. Имам шип, който малко ме бива в главата. И ако нещо не е оптимизирано максимално, аз не мога да функционирам добре. Аз не мога да функционирам в хаос. И винаги съм се възхищавала на хора, които могат да го правят. Примерно, бюрото им е някакво бомба гръмнала и те знаят всичко къде е. Аз не мога така. На мен трябва всичко да ми е подредено. Аз трябва да знам какво се случва, кое след кое, като забележи, че не, аз не обичам да ми е скучно. Аз много мраз да ми е скучно и живота ми е доста интересен, защото си го правя аз интересен. Но основата, на която е стъпал този интересен живот, е безкрайно организирана, защото без тази организация аз изпадам в депресивни състояния. Не се чувствам добре без структура. На мен ми трябва структура, както в личния, така и в професионалния ми живот, като изпускам парата по-скоро с личния. Тоест, в личния ми живот, това, което ти си видял до момента, там някой път парата издиша и нещата стават хаос. Никога не си позволявам това нещо да се случи в работата ми. Добре, какво става, когато трябва по някакъв начин да се сработи с човек, който не действа по този начин? Да ни прозвучи много грубо, но не се сработвам с такива хора. И... Какво правиш тогава? Защото аз също... Ами обикновено ги уволнявам. Това е една опция. Да, или ги... Не мога да функционирам. Не ми се налага, слава Бог. Когато работих за други хора, ми се налагаше и беше много неприятно. Това, което правех, беше да създам структурата вътре в организацията, в която работя, която да ме накара да се чувствам комфортно. Съответно, на никой не му пречеше това, че аз организирам всичко. Това никой не му пречи, ама ти как трябва да работиш, да взаимодействаш с някой друг, който е по другия начин. Става... Ами научавам ги. Научавам ги на хубавото, защото когато говорим за работа,
Хората, които са свикнали да работят в хаос, те не знаят какво е да работиш с организация. И когато аз създам организацията с тези ресурси, които имам в съответната фирма, когато съм работила за други хора, другите ми колеги се възползват от това, което аз вече съм създала, защото виждат колко е лесно. Друг е въпросът дали използват допълнителното време, което се отваря, да свършат още работа или да скатаят. И в двата случая печели някой, нали? Да, най-вече те. Но аз също, защото те работят по схема, която аз съм комфортно се чувствам в нея. И просто не мога да си позволя да съм неорганизирана, защото ми се струва, че едно пилеене на хабене на енергия и на ресурси е това. А пък на мене ресурсите са ми много важни и то от главния е времето. Времето ми е много важно. Аз може би защото доста народ изгубих по пътя си и за мен живота е нещо много специално и много бързо свършва. И някой път внезапно. И това ми е двигателя. Тиктакането на часовника, разбираш, часовника върви винаги напред и никога назад, но никой не се сеща за това нещо. А пък на мене ми е постоянно в главата. На мен ми тиктака, разбираш ли? Това, което визирах, че понякога казвам на хората наистина какво мисля, им се струва плашещо. Защото аз редовно си задавам въпроса. Ако днеска не се върна вкъщи, защото вече ма няма, свършил ли съм всичко, което съм могъл достатъчно добре, да съм доволен? То не, че някой ще ме пита доволен ли съм. Концептуално, нали, се задавам този въпрос. Всичко наред ли ми? Горе-долу. Нали, да не се чувствам, че съм оставил света така... Виж сега, света ще продължи да се върти. Той ще продължи да се и върти. И въобще няма значение дали си направил или не си направил някакви неща. Въпросът е хипотетично. Аз ще се обвинявам ли себе си или не. Стигам до виждам, че е много лесно да си доволен от живота си. Не защото си направил всичко или си покрил на всяка, където искаш, а защото просто си направил най-доброто, на което си способен. Обаче, там идват хората, които поради може би по-скоро типична българска черта, базирана на високото его и ниското самочувствие, изпитват затруднение с това, когато видят един полезен и практичен навик, като тези, за които си говорим, всъщност не сме ги дефинирали точно какви са, но и до там ще стигнем. Като видят някой като тебе така да се опитва да прави нещата практично или като мен, защото и аз се старая, не знам дали се личи. Да. И изпитват едно такова чувство на не, аз няма да го направя като него, защото по този начин седно аз ще победя в някакъв спор, който не е спор. Аз просто правя така нещата. Ама защо така? Защото виж сега. И започва едно подробно обяснение на защо точно така, а не по другия начин. Ето сега Камено питаше на този микрофон, който е пред тебе, защо толкова си играе с едни лепенки да завършат двата кабела, които минават. И аз му обяснявам, защото като висят, някой може да го закачи, стои грозно, не е подредено, бъркам се, не знам кой е включен, кой е изключен. И ми отне 5 минути, да, много време, за да ги организирам. Така, обаче аз това го правя веднъж за половин година, повече няма да ги отлепим тия кабели. И сега ми е много спокойно, като те погледна как говориш на този микрофон, нищо не няма стърчи. Няма как да се закача опицата. Няма жици, да, не се страхувам, защото все пак, нали, аз съм свикнал да живея между кабели и всякакви неща, но хората не са. Да. И го съобразявам това нещо. Обаче, като дам един такъв отговор, винаги, не винаги повечето пъти, като... Има ли смисъл? За какво толкова се напъваш? Да, за какво толкова се напъваш? Виж сега, тук говорим за майндсет, тук говорим за начина, по който човека срещу тебе се чувства и това, което той мисли за себе си. Той, ако мисли за себе си, че е лежерен, неорганизиран тип, това е неговия майндсет. Той така мисли за себе си. Той няма как да се промени, докато не си промени начина, по който вижда сам себе си. Ти в случая не си му фактор. Това е въпрос на самия човек с него си, вътрешния му. Някой учен беше казал какъв е този човек, който... И тук визирам няколко познати, по-скоро мъже. Имам чувство, че мъжете по-трудно, въпреки че според логиката ми изглежда обратното, но по-често ми се случва да видя мъж, който вижда някакъв метод за правене на нещо, който е по-практичен
И като че ли си кажа, аз ще го правя по моя начин. Е, това е класиката. Класиката на мъжа да игнорира тотално инструкцията, когато трябва да си сглоби нещо от Икея. Аз съм го виждала неведнъж. Признавам се. Вие мъжете въобще не можете. Вие не можете да следвате прости инструкции, защото явно има някакъв чип, който ви казва, мене инструкция не ми трябва. Точно така. Аз това го виждам как има ще стане. Има два болта, има две дупки. Аз го виждам, да, обаче като е почти сглобено готово. И чакай сега се върнем на втора страница, да разглобим 90% от нещата и след това да. Точно така, се защото случат. Е под нивото ни. Да, да следвате инструкция. Това да трябва да следвам аз някакви инструкции. Да. Обаче, аз някакси в един момент... Пак аз съм, извинявай, да. Че те прекъсвам, но аз съм жената инструкция. Аз имам инструкции, примерно като пътувам, понеже, слава богу, мога да пътувам често и когато... И много обичам да пътувам, обожавам да пътувам. Добре. Да. Но аз имам инструкция за събиране на багаж, която ми е в един екселски файл с формули в него на база на колко нощувки съм, съответно колко чифтага ще се взема и други неща, и си го разпечатвам, въвеждам си броя на нощувките, разпечатвам тикваш. Си го, след което тикче, тикче, тикче и си събирам багажа. Така. Ама на мен така ми е удобно, разбираш ли? Не, то на всеки би му било удобно. Въпросът е, че е, там идваме до типичното. Сега бързам, ще го направя е така. Mm-hmm. Някой път, като имам време, тогава ще си поиграя примерно да си направя списък. Nah. Само, че никога не идва това време. Никога не идва. Как? То това е като всичките условности, за да бъдеш щастлив. Сега, примерно, 2 седмици ще тренирам и после ще се чувствам добре. Или, да речем, 1 месец ще бъда на диета и после... вече ще си сложа новата рокля. В смисъл, ние винаги гоним щастието. Ние сме винаги един ден преди щастието. Щастието винаги е утре. Да. За много хора. За много хора. Аз всеки ден се опитвам да си хвана щастието днес. Не всеки път успявам, но всеки ден се опитвам. Защото утре може да ми дойде. Да. А между другото това постоянно го мисля. Аз не съм... не мисля, че задавам впечатление за песимист човек. По принцип съм много усмихнат, но е факт, че постоянно мисля за това, окей ли съм със себе си. Mm-hmm. Ако това, всъщност аз ме го казах по някакъв друг начин, това е правилен начин. Окей ли съм със себе си, ако днеска моят живот свърши. Да. И сега това не означава, че аз тръпна в страх. В никакъв случай, да. Просто си правя една равносметка на това дали съм окей със себе си. Да. Защото повечето хора не са окей със себе си, не са окей със света, с живота и с нищо. И когато не си окей със себе си, няма как да си окей с другите. Няма как да приемеш другото. Първо трябва да приемеш себе си. Да. Някакси ми се иска да... Как можем на хората, които наслушат в момента или гледат, как можем да им разрешим няколко проблема? Кои биха били най-стандартните ежедневни грешки, които могат да бъдат, в смисъл не грешки, действия, които могат да бъдат оптимизирани по прост начин. Искаш ли да направим една такава компилация? Добре. В какъв аспект говорим? Всякакъв. Ежедневен. Това, в което хората най-много време губят. Примерно с теб един път, още като се запознахме, там се сдушихме с теб. Си говорихме за това, как не може просто да пуснеш кафе машината да прави кафе. Или просто да си направиш кафе. То това не е нещо просто. Да, да, спомням си, да. Сещаш ли се? Да. Поне при мен. Първо, пускам машината да загрява. Тогава изчиствам старото кафе. Слагам новото. Когато вече го пусна, защото толкова е времето, най-много да изчакам 3 до 5 секунди, да. Толкова е времето да загрея, като сложа новото кафе, пусна го да тече в чашката, тогава посягам към меда и го отварям. Сега, защото съм с мед, не с захар. И през това време имам време и да изкарам млякото от хладилника, понеже аз сипвам мляко. Да. Когато кафето е готово, първо меда, след това млякото или първо млякото, след това меда. Още експериментирам, защото е по-добре първо млякото, за да остане полезни вещества на меда, обаче меда пък се разтваря по-бързо, ако е първо той. Така е. Още разследвам. Правя си кафето и съм изключително доволен. Да, защото си спестил някакви секунди. Ти за това си доволен. Да, ама сега, както казваш, не че с това време ще направи след това кой знае какво.
но няма да си го изгубил в празно чакане да стане кафето. И освен това ще знам кой е най-практичният начин да се направи кафе. Може би с друга машина няма да е така, ако използвам друга чаша няма да е така, или ако имам друг вид хладилник, да, няма да е това най-добрият начин да се направи. Но аз се чувствам доволен от това, че съм измислил кой е най-практичният начин, при който всички компоненти на едно уж просто действие да се направиш кафе, да, се парат по такъв начин, че използва възможно най-малко време и ресурси. Сега, тук имаме един аспект, който много държа да го изкоментираме, и това е аспекта, свързан с вземането на решения. Хора като мен и като теб, и като много хора, които ще ни гледат, ще ни слушат, имат много важни решения, които трябва да вземат през един ден. Нали така? Това всички го знаят, но все пак да го кажем. И когато ти се налага... Този подкаст още не съм го публикувал за вземането на решения. Аз не знам, че имаш такава тема. Той никой не знае, аз съм го записал просто. Ама давай, давай. Таколкото повече автоматизираме процесите, в които участваме в личния и в професионалния си живот, толкова по-свободно ни е съзнанието, за да можем да взимаме по-правилни решения, по-добре аргументирани, когато говорим вече за някакви сериозни и смислени неща. Та за това с теб оптимизираме неволно всички тези дребни работи. Защото това ни оставя достатъчно капацитет за взимане на сериозните решения по-нататък през деня. Това, което беше казал някой си, е, че на ден... всъщност Илон Мъск дори го казва, че на ден имаме ограничен брой решения, които можем да вземем. Адекватни. Адекватни, да. И хората си запълват този капацитет с всякакви глупости. Да, така е. А не се замислят колко добре шофират, без да мислят кога да натиснат съединителя, кога да сменят... Аз тук не мога да релейтна, защото не шофирам, но не. Ами, то става толкова автоматично, да, и подсъзнателно, защото наистина е нещо, което повтаряш много. Да. И в крайна сметка го правиш изключително перфектно и си в идеален синхрон с една машина с толкова много компоненти в нея, а после дори човек не оптимизира начина, по който прави кафе. Ти само синхронизацията между краката да отпуснеш съединителя, да подадеш газ и да движиш волана в определена посока, mm-hmm, и всичко да е под контрол. Да. Не случайно, да, в тая посока се движим, а да е под контрол. Това, mm-hmm, е нещо изключително сложно, което по принцип хората правим, тия, които шофираме. Да. Но всъщност тези хора после, в много по-смислени ситуации също, не оптимизират процесите. И съм съгласен, да, виж, много, много смислено нещо, много смислена посока отиде. Значи да измислим най-добрия начин за това как да правим нещо, да отделим времето веднъж, да, качествено, за да го измислим, да го структурираме и след това да го създадем като навик. За малките неща говорим. За малките неща, които не е нужно да ни отнемат от, mm-hmm, мозъчните... Това ме навява на една мисъл. Аз имам един подарък за тебе, който не мога да ти го дам от не знам колко време. Секунда. Тук ли е момента да кажа, че не обичам изненади или подаръци? А не изненада, аз съм ти казвал. Значи съм забравила. Така, на повечето хора... Чакай малко. На повечето хора ще ми се стори много странно, че аз си подарявам чиф чорапи. Сега... Подарявам ти ги, ще обясня защо, защото е по темата. Дай ми ги. Чисто нови са. Благодаря. Чисто нови са. Нося, да, този модел чорапи. Да, ти си ми казвал за твоите чорапи. От 13 плюс 5, да, до коляна, 18 години. Да. Този модел не е... Не този чиф, този, да, нали, да кажем. 18 този години. Защо? Защото съм намерил чорапите, да, които са перфектната комбинация между памук и полиестер, да, която е адекватна за зима, за лято, не ти се потят краката. Като всесезонни гуми, така. Точно така. И не миришат. Да. Да. Намерил си ги. Пробвал съм много. Намерил съм тези. И аз това не са ги чорапите. Сменям. И в България, да, ги няма и ми ги доставят от чужбина. Еми, ето потник, който може да си изглежда на съвсем обикновен потник. Като моята фанелка ли? А... И тя е съвсем обикновена фанелка. Да, но оп... Но това не е обикновен потник. Това е потник, който аз от него имам точно 9 броя и си ги купих от Австралия. Защото
Това е потника, това е потника, разбираш ли? Това е, което това е потника, който стои добре с дънки, който стои добре с пола, който стои, стои добре под риза и който е точната кройка и, и точното бяло и точната дебелина на памука, който е окей. Виж сега колко хора ще си кажат, тия са нормални. Между другото, винаги, когато съм говорил за дрехи, казвам, ето при жените е изключение, нали, защото при тях не е толкова лесно да е така. Виж, но ти си пример, че може да е така, защото и на мен всичките ми фанелки са бели. Има причина да са бели, както ти казваш, във ред с дънки, с къси панталони, каквито не нося по принцип, с жилетка, с пуловер, без нищо. Да. Те винаги стоят добре, с тиранти, без тиранти. Да. Винаги стоят добре белите фанелки. Но има и други плюсове. Аз снимам видеа. Има видеа, които... Да. Има видеа, които ги снимам, при едно видео го снимам дори в различни държави, да, различни градове, различни дни съответно. То изглежда като едно видео, което е заснето веднъж. После, най-смисленото нещо. Две. Не си разделяш толкова дрехи, цветни или какви си. Да. Всичкото, всички чорапи в него ги са бели, билето ми е черно, точка по въпроса, не го мисля. И най-най-най-якото, сутрин ставам и аз избирам дрехите на загасена лампа, защото няма как да сгреша. Да. Ай, в случай, ти си мъж. Аз от женска гледна точка мога да кажа, че като жена, която много обича да пазарува, съм си изградила, аз имам моя си начин да подхождам към нещата. Да е всичко в някакви норми. Аз работя, да. Аз когато сутрин се обличам, всъщност обличането ми отнема най-малко време, защото аз винаги знам какво ще облека. Поради една проста причина. Обичам да хващам някаква сфера от моя живот, да я изтръсквам хубаво, докато излязат всички самотни чорапчета от нея и такива, където се чудиш това, що изобщо го имам и не говоря само за дрехите. Обръщаме с хастара навън тая сфера от моя живот, след което и правя едно хубаво пролетно почистване, подреждане и оттам нататък се чувствам вътрешно дори по-свободна, не само в съответната сфера. И с дрехите по същия начин. Седнах един ден и реших, че аз не може да имам пълни гардероби и да нямам какво да облека. Знаете, това е, нали, знаеш, това е дилемата на всяка жена. Или сутрин да стоиш да гледаш този гардероб, седнаш и измислиш следващата теория на относителността. Да. И каквото и разземеш, пак не си доволна. Сега ще кажа с гардероба как се случват нещата за жените, тук говорим. Значи, първо решаваш кои цветове обичаш и кои цветове ти стоят добре. Ама не повече от 4 цвята. Смисъл, бяло, черно, синьо и червено, да речем. Защото жените виждате много цветове. Да, говорим за основните цветове. И сега, ако ти по принцип в твоя гардероб имаш 80% от дрехите ти са бяло, черно, синьо и червено, оная розова риза направо я изхвърли. В смисъл, няма да ти дойде музата да я носиш, въпреки че е била на намаление и направо 70% оф, как да ни я вземиш, не я взимаш. Така, първо определяш цветовете. След като си определиш основните базовите цветове, в които ще бъде твоя гардероб, такива, с които се чувстваш добре, изглеждаш добре на снимки, ако трябва да се снимаш, нали, но да видиш тези, които ти отиват, остават само те. След това изхвърляш всичко, което си мислиш, че някога ще носиш, но всъщност дълбоко в себе си знаеш, че няма да носиш. Това са дрехи, които са ти ставали преди да си напълняла с 5 кг. Или дрехи, които си носила, като си обикаляла баровете, път то скоро не се очертава, защо се случи такова нещо, не говоря за къси кожени политики и работи. Изхвърляш всичко, което не е за теб. И това, което остава, много хубаво го разглеждаш и започваш да виждаш някакви модели, да търсиш модели. Обичам ли, примерно, да нося къдравки ръкави? Имам ли нещо с къдравки ръкави? Не. Значи, следващия път, дори нещо с къдравки ръкави да е на 70% намаление и много да си викам, че няма. Разбираш ли? Трябва да си определиш ясни правила и след това да си ги следваш. И, примерно, аз имам едно ограничение, защото доста излизам от релсите, когато става въпрос за пазаруване. И затова имам ограничен брой закачалки. На мен всичките ми дрехи стоят на закачалки. Това е много добро. Сега няма да ти кажа какъв е броя ми на закачалки, защото работя по неговото намаляване, но все пак е определен. И когато няма къде да сложиш дрехи, купя нова дреха, аз трябва да изхвърля някоя. А пък колкото повече намаля моите закачалки, толкова повече си обичам дрехите на тях. Mm-hmm. И съответно
много по-трудно взимам решение да се разделя с някоя, за да си освободя за качалка за нова дреха. Но пък взимаш много лесно решение какво да обличеш. Но пък сутрин, да, това, което днес ми викаш как се обляква, аз имам готови модели. Смисъл, аз знам точно кое с кое аз, като реша, примерно, да речем дънките, съм ги носила един път, съответно ще ги сложа пак. Слагам дънките, но аз знам какво да сложа с тях. Аз знам, то вече е тествано. Аз съм минала през този период. Аз съм имала примерно уикенди, в които съм си стояла само в стаята с дрехите и съм си гледала кое с кое си отива и съм си взела тези решения и те са подредени по този начин. Разбираш ли? И ето виж сега, това звучи страшно. Как ще стоиш един ден да си гледаш дрехите? О, такова удоволствие ми доставя. Ама след това като... Но след това колко време спестява? То е едно нищо. Да. Обаче хората си казват, не, това е лудост един ден да си да си. А не, лудост всяка сутрин по 15 да, минути бе, да не можеш да решиш какво да сложиш. И го обличаш и пак не ти харесва и го махаш. Да. Ма не, то и аз бях така, въпреки че съм мъж. Като, спомням си, като учих, това беше момента в живота ми с най-разнообразен гардероб. Да. Това беше ужас. Стая ризали колко повече дрех имаш, толкова повече не знаеш какво да облечеш. Това е голям парадокс. И аз бях стигнал такъв минимализъм. Между другото, това ми е първия панталон различен от дънки, който нося от много години насам. Само дънки и бели фланелки. Отгоре мятам какво намеря, да. Но дънки, бели фланелки. И така ми стана като, и като име, че хората така се ме познават. Ако случайно съм някой ден с черна фланелка, защото мисля, че съм виждала с черна фланелка. Не помня такъв да случай. Понякога се случва много рядко. Той е поради някаква причина, свързана с работата. Всеки иска, да. Всичко е ред ли? Днеска изглеждаш различно, да. И тези... Ето това е перфектният пример за нещо, което веднъж инвестираш времето да го обмислиш, да вземеш някакви решения, да създадеш някакви правила, по които да се движиш, да стъпваш в тая сфера. И оттам нататък всичко е много, много лесно. Много лесно. И такива неща, такива проблеми могат да се разрешат в много сфери. Да, и хубавото е, че когато започнеш да се разрешаваш някакви проблеми от такова естество, след това виждаш, ти просто го виждаш други такива петна, които можеш да изчистиш. И моето ежедневие е постоянно, най-ли не е ежедневно, защото аз вече съм оптимизирала наистина много голям процент от дейностите, които се случват свързани с мен, но там аз вече ги виждам моделите. Къде има възможност за оптимизация? Дори да не ги виждам някой път, си налагам, днеска ще търся такива неща. Влизам в офиса и почвам да сканирам всичко, кое как се случва. Също така много обичам, когато някоя колежка излезе в отпуска и аз седна на мястото. Задължително се връща с нови неща, които съм измислила, които оптимизират времето. Да. И как се чувстваш, като видиш някой да селектва текст с мишката, да кликне с десния бутон, да натисне копи, умират... След това да отиде в таск бара, да смени... Не, извинявай, да минимизира приложението. Имай мило! След това да кликне два пъти бързо на иконката на таск бара, съответно другото приложение прави луп-луп. Да пробва пак два пъти бързо да пак след това след, че там се кликаш веднъж. Да. Уп, десен бутон, пейст. Как се чувстваш? Много зле. Значи в момента, в който го кажеш, ми се изпочиха ръцете. Аз поемам дълбок дъх. И се казвам, какъв е бил най-правилният начин да направя конструктивен коментар, така че този човек да му олекне, като му каже нещо, а не да му натежи, като му го казвам. Да. За да направя добро. Ами в никакъв случай не трябва да натякваш или да излизаш от позицията на аз много знам, пък ти въобще гледа как цъкаш тук с десния бутон. Не, ама това са много секунди, само веднъж като го правиш. Има хора, да, които това е работа по цял ден. Да, става просто, че аз използвам такъв подход, че аз казвам така, знаеш, аз имам много по-лесен начин това да го направя, искаш ли ти го покажа? И оттам вече зависи от човека. Ако той иска да го види, да. Но ако не иска да го види, ти може да му спестиш хиляди часове. Но ако той не иска да го види и да го имплементира, колкото и да го показваш, няма да стане. Най-често го вижда, просто не иска да го имплементират. Да. Ами по принцип новите неща винаги са много стресиращи за хората, които са свикнали да си... Знаеш как се нарича това? Как? Неофобия. Добре. Неофобия. Това е страх от новите неща и най-вече предизвикан от факта, че мозъка се грижи за нашата сигурност. И сигурност не дава това, което познаваме. Това, което не познаваме, дори хипотетично да е по-добро,
Да. Просто защото не го познаваме, то mm-hmm. създава някакво напрежение и страх у нас. Но пак и тук е въпрос на нагласа, защото една нова ситуация може да ти донесе страх, може да ти донесе и, да речем, въодушевление. И да. От теб зависи какво ще ти донесе тази нова ситуация. Тук много е важна работата със себе си, която много хора не извършват, защото е много по-лесно да скролваш в телефона си или да гледаш безмислени предавания. Аз също го правя. Няма да се лъжим. Гледам даже Ергена, защото ми е много интересно, но... Наистина? Да! Да, човек! Много ми е интересен Ергена, защото толкова... Знаеш колко добре се чувствам? Аз преди да почна да гледам Ергена, бях изпаднала в една дупка и си викам сега какво става, така екзистенциална. Накъде отивам? Какъв е смисъла? Разбираш? Ти биш и, другите на къде отиваш, ще видях, стане ясно. За какво става? Видях първата серия на Ергена. Какво си мисля? Какви глупости? Това са хора с много късмет. Те са с много късмет, защото повечето от тези създания, аз се изненадвам от факта, че те са способни да пресекат улицата и да оживеят. Да са стигнали до тази възраст, да. Да. Това е... Тук вече имаме някакъв сериозно противоречие с теорията на Дарвин. Че най-приспособимите оцеляват. Точно така, защото те не само, че не се приспособяват. Те променят себе си физически, за да им стане трудно да говорят. Ама знаеш ли какво? Дали пък не е всъщност грешно нашето мислене? Дали не са точно те най-приспособимите за ситуацията, в която живеем в момента? Дали не сме ние тези, които ще отпаднем като непасващи си на съвремието? Много е вероятно. Тогава, защото е те се приспособяват с някаква цел, разбираш ли? Да. Те виждат околната си среда и се приспособяват към нея. Проблема е в околната среда. Да. И това, че е приемливо. Да, че това е нормата. Това е наистина притеснително. Аз... Наистина, ако това е представителна извадка на обществото... Не, тя не е. Но е то интересно е. Да я гледаш не от гледна точка на това кой кого ще целуни и кой ще се събойгащите, а от гледна точка на това, че има много различни модели на поведение, които аз, например, няма как да срещна в реалния живот, защото няма как да имам някакъв близък досег с нещо подобно. Не, на мен ми се случва. Но е интересно другото. Как разсъждават такива жени. Знаеш ли какво е най-странно при тези жени, когато аз видя такава жена на живо? Най-странно им е моето отношение към тях. Защото то е като просто като към човешко същество. Mm-hmm. И те също много често виждам в очите им как нещо се случва, защото примерно искат нещо. Примерно, не оправдаваш очакванията им. Може ли какво си? Аз казвам да или казвам не. Често когато работя ми се случва някоя жена, която изглежда по подобен начин, да ме помоли за нещо с един такъв гласец, с който явно се очаква нещо да се случи вътре в да, мен. Да, и да избухнеш и просто. И аз да погледна така като хипнотизиран да. И да... И като на маската казвам, да ти падне езика на разбира се, пода. Веднага щом свърша това, което ми е приоритетно в момента, да. Съм с вас и да. И стоят така и не могат да повярват как е възможно. Последния път беше на един ивент, снимахме свързан с фармацевти и тя една беше журналистка, че ми искаше някакви файлове. Аз казах, да, говорете с този човек, защото той ми е клиента. Mm-hmm. Ама да, обаче трябва да започвам, ако искате, после пак ще се поговорим. И нали, стандартно отношение, което бих имал към мъж, към жена, към млад, към стар. И някак си те очакват отношението ми да е различно. Да, това пак се е разочаровават, когато не е различно. Да. Усещам го това разочарование се едно, ама тук трябва да стане по друг начин всичко. Да, ти им разбиваш и си, модел. Не знам. Добре. Но това с дрехите мисля, че е много смислено нещо. Какво друго се сещаш, което засяга възможно най-голям процент от хората по света? Ами, добре, храната, хладилника. Да. Да речем. Много хора, аз съм потресена всъщност, от... понеже аз като хода на гости, толкова обичам да разглеждам нещата как се случват.
Не, че им робава хладилниците на хората, но много ми е хубаво. Още като бях малка, си спомням, вървях с баща ми вечерта тъмно и гледахме през прозорците на хората и си представяхме какво ли сега ядат, колко какъв хора е живота са, в този дом? Какво живеят, да, как живеят, за какво си говорят в момента, защо този човек прено пуши на терасата, е такива неща. Та и сега като отида на гости, аз събирам парченца от живота на хората, от начина по кой, от това, което виждам. А те ви направили впечатление, че като сме у вас, примерно, и аз винаги така, не ме питай как го ям, да. Еди какво си, аз искам да видя във вашия дом какво е. Да, забелязах, да. Нещо подобно. Да. И аз обичам така да видя хората как наистина живеят. Да, та за хладилника ми е мисълта. Хората... Надничала си така без... Да, дискретно. Не. Чакай да изкарам, още ме взе и аз. Ей така. Да ти помогна? Да. Надничала съм, защото ми е интересно как са ми организирани хладилниците на хората, защото моя е много организиран, но аз съм винаги в търсене на някаква новища. Това мое нещо е измислено от хладилно и сложили. Аз не съм съсетила и да събера още една бутилка, да речем. Обаче всеки път става много разочарована. Хората дори не се сещат, че е възможно да вкарат някаква организация в техния хладилник. И тук някой път се питам, аз наистина не съм добре, всички останали не са добре. Защото аз пък, както ти се обличаш на тъмно, аз така вадя от хладилника неща, без да гледам вътре. Разбираш ли? Да. Аз напълно го вярвам. Няма нужда да гледам вътре. Аз знам кое къде е и знам точно това, което хвана, че ще е с по-късия срок на годност, защото той е на принципа на Kaufland, нали, Lidl, да. Той е по-напред. Зад него са отпред, същите, които отзад. Са да, с по-дългия срок на годност. Но моя хладилник, при все, че моя хладилник е малък, нали, не е някакъв, аз си мечтая за такъв, дето се отваря. Двукрилен. Някой ден, може би, но в момента съм с малък, чупен стар хладилник, който обаче е организиран до степен, в която няма сантиметър пространство, което не може да се оползотвори. Използвам най-различни неща. Да речем, като си вземеш хладилника, нали, той върви с такива рафтове, които се сменят. Обаче ти ги слагаш първия ден по някакъв начин. Ей, така просто. И те остават така завинаги. И така остава. Да. Добре, обаче не ти ли прави впечатление, че да речем, единият ти е много по-висок и ей тук отгоре винаги остава една доволна половин педя, която ако преместиш... Този, който е отгоре малко по-надолу, ще можеш на горния раф да слагаш тенджера. Или, примерно, аз съм си мерила всичките тенджери, коя по какъв начин влиза в хладилника. Да, и аз не си купувам тенджери, които са по-големи от пространството, което е предназначено за тенджера в моя хладилник, защото къде ще държа тази тенджера? Нали? Трябва да я присипвам, а то след това ти отцапваш друг съд, а тази тенджера трябва да се изми. И това е допълнително работа и усилия и време, които аз не мога да си позволя да. Обичам казвам на хората, че аз съм мързелив човек. Аз бях много мързелива майка, между другото. Мале, за това колко време имаш да ти говоря, не знам. Ти си ползвай от мен определено. Аз най-лучо някой като ми каже, голяма работа свърши. Направо се обидно. Знаеш как никаква работа не съм свършил. Просто преди 5 години го измисли това как да го правя. Да, и от тогава работи. Спомнеш ли си разказва как на София видеята ги правя без да я гледам? Да. Нареждам ини квадратчета, ини правоъгълничета. Да. Ама там точността е до 1,25 от секундата, кое нещо къде да започне и къде да приключи. Да. 1,25 от секундата, което е времетраенето на един кадър. Да. С такава прецизност работя. И дори не съм ги гледал тия. Няма да, нужда. Но знаеш, защото знаеш ли... Ти си сигурен в системата. Ние с теб обичаме да изграждаме грешки пак системи. Грешки стават, но веднъж, когато е... Грешките, които стават, дори ще отнеме толкова малко време да се оправи нещо такова, просто защото всичко си има място. Или няма да се хване с просто око. Да речем, ти ще знаеш, че го има, но да. Аз кога гледам, няма да разбера. Ние обичаме да изграждаме системи и след това да оставяме системите да работят. А повечето хора пропускат изобщо тази част със създаването на система и какво правим? Работят хората, а не системите. Uh-huh. И тук има много аспекти, които са важни. На първо място, когато работят хората, стават грешки. А когато работят системите,
вероятността да стане грешка е супер минимална. Аз за това, когато изграждам системи в работата си и предавам тези системи на съответния служител, за да му покажа как трябва да се свърши работата, аз всъщност го лишавам от възможността да направи грешка. Аз го правя добър служител, защото съм му дала добра система, по която да работи. Не го оставям сам да се справя. Не го пускаме и така и да му кажа, оправя се. Това е крайният резултат на постигни това. Е, да. Как ще го постигнеш? Да, и той да се чуди и да се мае, и да се ослушва, и да се оглежда, и да вижда другите какво правят. Обаче той единия прави едно, другия прави друго, защото единия работи по негов си начин, другия по друг начин, и новия човек не знае той кой е правилния начин. Не, аз давам писмена инструкция, след което пускам тест, без да си пипнал изобщо стоката. Аз ти пускам тест дали са разбрал инструкцията. И ако издържиш теста, тогава ще пробваш. Тогава ще пробваш с стока. Или компютър, или каквото и да било. Но системата работи, системата трябва да работи, не човека. Системата трябва да работи, за да може да се случват нещата продуктивно. Но много хора се страхуват от това, защото ако системата работи, няма да има толкова работа за тях. Напротив. Не, то и аз съм на това мнение, че има напротив, просто е по-качествена работа. Тъпо е да правиш някаква дейност, която може да ти бъде автоматизирана. Ами да, обаче много го избират точно така. Буквално. Но това е много да непродуктивно. Да, но те предпочитат да бъде непродуктивно, за да се запълват работното време и така да знаят, че те си вършат работата, но са си запълнили работното време, няма нужда да имплементират нови методи. Съвсем различно става обаче, когато човек реши да бъде предприемач, да създаде някакъв бизнес, където вече си дава сметка за това колко е важно за единица време да свършиш по-голям, възможно по-голям обем от работа. И когато това нещо настъпи, тогава хората, някои започват да търсят начини, а други пък не, защото вече са свикнали, че по принцип това не е необходимо да оптимизираш нещо. Да, ама там умира прогреса, там ти умира развитието. Точно да. Там, на тази сладичка точка, на която ти си свикнал да си правиш нещата по един начин, и това е положението. Не е това положението. Положението е много различно. Там ти е стартовата точка. Когато ти стане много удобно и приятно, там ти е старта. За да се развиеш. Аз смятам, че абсолютно всяко нещо... Извинявай, обаче тая възглавница малко ми напрегна кръста, ще я дръпна. Тя от Хогвартс. Да, бе, знам. Ох, сутринта правих упражнения, ама нещо. Така. Спомням си, когато аз започнах да занимавам с фотография, те процеси са доста ясни по принцип. Mm-hmm. Снимаш, после това отива в компютъра. Колко да са ясни, не знам, при положение, че повечето фотографии, за да ти върнат снимки, ти дават срок един месец, ти даваш срок 2-3 дни. Един месец ли дават? Минимум, даже за сватбите знам, че по 2 месеца ги чакали снимките. 6 месеца, принцип, сватбите, да. Аз не съм, един път съм се женила, беше много отдавна. После се разведах, та втори път не съм. Та не знам, ама съм чувала, че са някакви дълги срокове. Дълги са. 6 месеца и нагоре. Аз по принцип стандартно... Извинявай, ма това означава ли, че ти ще издадеш 2 сватби за годината, ако 6 месеца не, ти е срока? Това, което правят, е... Виж сега каква глупост. Като мой служител също го прави, но защото не иска да го направи по моя начин. Те снимат през лятото по 2-3 сватби на седмица. Аха. И след това цяла зима обработват. Аха. Това е единствената причина. Колко грешки стават за това време, откакто се снимал, докато ги обработиш, не мога да ти обясня. Пак колко хард дискове се повреждат. Аз какво правя? Аз имам срок за сватба 14 дни. Mm-hmm. Като на мен няма значение какъв ме е срока, ми отнеме 8 часа. Да. Експресния е 48 часа експресния срок. Пак да имам време да се наспия. Да. Си спия кафето и да започна. И в тези 8 часа, за които аз обработвам една сватба, което по принцип са 5000 снимки, крайен резултат малко под 1000. Mm-hmm. Нали, те трябва да бъдат селектнати, избрани, което при мен е три пъти го правя. Да. Този процес. Не веднъж, три пъти. А то е много бавен процес. След това обработката, след това обаче трябва една снимка с друга си приличат. Все едно един ден са правени, да, разбираш ли? Да.
Те са правени един ден, ама нали, хората като са креативни, да, искат да направят нещата добре, една с друга не се приличат. И на мен това ми отнема 8 часа. По принцип на фотографите с опит ми отнема няколко дни. Да. Добре, какво правиш ти, което другите не правят? Какво? Каква е тази магия? Ами... При все, че казваш, че има ръчна работа, имаш... Намерил съм много малки трикове, mm-hmm, които ми ускоряват процеса. Много малки неща, но много наброй. Да, тук секунда, там секунда, те струпат. Да, и в интерес на истината, от началото на процеса, значи от тръгването ми от вкъщи, за да снимам една сватба, аз сватби вече не снимам, снимам само за удоволствие. Но от тръгването ми вкъщи започва оптимизацията. Да. До обработката, всичко е, си има конкретна стъпка и конкретна мания си имам за всяко нещо, обаче после толкова бързо се случват нещата, че няма как да има грешка. Да. Няма грешка. Дори от нашата сватба, фотографа ни, като не изпратите снимките, имаш някои, които не бяха обработени. Някак са опаднали там. Как попадат там и не са преминали през процеса, през който са минали всички останали, аз не мога да се представя. Но е факт, че аз се наслаждавам да работя по този начин, и когато сметнеш колко хора обаче знаят колко струва един час работа, mm-hmm, почти никой. Да. В смисъл, моля ви се, кажете ми колко струва един час ваша работа, защото почти никой не знае колко му струва. Като сметна аз колко време съм снимал, колко време съм обработвал, и като знам, че аз съм взел примерно ери колко си пари и го разделя на броя часове, си казвам, да, що бива? Нали? Да. Добре ми е. Сега някой като сметне колко време обработвал тия снимки и накрая взел 150 лева и то по колко се пада? И добре, да, в крайна сметка, знаеш, по тия хора се дразнят за това, че аз направо съм кожудер. Една от последните сватби, които смех, то не беше в България, ама въпреки това, мисля, че към 2500 евро взе, което аз не го смятам за много висока цена. Но някои колеги поводяват, как такива пари ще вземеш на хората? Аз им ги взех. Те ги дараха за удоволствие. И не можаха. Ти не мога да ти опиша какви съобщения на благодарност ми изпратиха. Да. И какво ги правиш толкова? И към, изнадвам ги с нещо, което е добре свършено и което струва повече, отколкото пари им взимам. Абсолютно. Ама ти не взимаш много пари. Да, а това струва повече. Да, но даваш повече стойност от това, за което са платили те. Никой не може да ме бие мене. Това го чух. Никой не може да ме бие мене по цена. Взел 150 лева за кръщене. Изобщо не искам да се състезавам в твоето състезание. Това видях. В смисъл, с кого се състезаваш? Което видях, към прав си, по цена не може да ги биеш. По качество. И към хората доволни са. Доволни са. Окей си. Защо? Защото цената и качеството вървят заедно. Да. Това е един определен таргет. Но, ако това е целта, ти я постигаш и никой няма право да съди обаче. Mm-hmm. Защото това ти е целта, ти предлагаш това качество, постигнал на тая цена. Се, да. И да, ти и аз не сме конкуренти обаче. Виж колко хубаво. Абсолютно, нещо. Абсолютно, да. Сега ти, ако съм учи да ги правиш щата като мен, тогава ще станем конкуренти. Това, да. Само ти кажа, че имаше едно време в Skype, когато още хората ползваха Skype, нали, вече има хиляди други неща. Но когато ползвахме Skype и под юзернейма имаше едно пространство, в което можеш да си напишеш нещичко като таглайн, да я знам, някакво изреченице. Да, моето там, нещо мъдро. Нещо мъдро, да. Моето там гласеше: качеството се помни дълго след като цената е забравена. Ей, това е добро. Да, в тази връзка исках да ти го споделя. Много, много силно впечатление прави, когато човек не иска да промени себе си, за да бъде по-добра версия на себе си. Обаче, в същото време, спомни си как хората търсят перфектният човек за себе си, примерно. Значи, мъж се чуди защо няма жена и mm-hmm, кога ще се появи перфектната жена. Mm-hmm. Или жена се чуди кога ще се появи перфектният мъж. Да. А този, който се дава въпроса, той постарал ли се да бъде качествен? Точно. Нали, точно. Перфектен не горем. Качествен. Да. Качествен. По-скоро трябва да се обърне. Ти най-вероятно затова ми го задаваш този въпрос. Нещата трябва да се обърнат. Ти точно трябва да погледнеш навътре в себе си и да се запиташ: аз достатъчно добра партия ли съм да бъда харесана и одобрена от човек, който ще оценя аз високо като качество? Точно. Защото, нали, ти да видиш идеалният човек на улицата едно,
Този човек обаче да иска да има нещо общо с теб е друго. Всички сме виждали Юлиан Вергов, нали? Но надали ще сме точно. Да, изглежда приятен човек по принцип. Много! Бих му сготвила. Мара, не ти в къщата. Аз от около 18 годишен леко психопатично си върнуса там, където видя семейство с деца. Така. И задавам странни въпроси. Това дете, що е да само? Това е много хубав въпрос. Да, това дете, защо като му каза да направи така, то го направи? Ей, такива въпроси аз от 18 годишен задавам на хората. Да. Тия хора, на които съм задавал тия въпроси, не са ме помислили за психопат или там нещо по-страшно, свързано с деца, а са ми давали правилни, в смисъл, подробни отговори. Да. И аз си събирам тая информация, обмислям. И сега почти никога не ми се случва да се задам въпроса защо детето ми е такова. Mm-hmm. А си задавам въпроса аз правилно ли го направих това нещо по този начин или не, естествено, понякога допускам грешки. Всички допускаме грешки като родители, това е нещо нормално и естествено. Да, но като видиш проблема при детето, даваш ли си сметка, че той от някъде дошъл този проблем. Да. На лицата рядко си създават. Знаеш колко малко родители се задават такива въпроси? Ми, аз виждам резултата от това, че не се задава въпроси. Не, да. Не знам кой се задава въпроси и кой не. Виждам резултата от това кой си ги задава и кой не си ги задава. Ти като мъж, може би не си се е случвало, на мен като жена ми се е случвало в 20-те ми години, да речем, в началото на 20-те ми години. Забелязвайки някаква ситуация в семейство, което ти е някакво близко, приятели или някакви роднини, да попиташ нещо, да зададеш въпрос, както казваш, че е свързан с дете, да дадеш някакво предложение, да речем, за нещата, и отсреща майката да ти каже: неродени деца лесно се гледат. Ти един ден като станеш майка, тогава ще видиш, че ще е различно. Не, аз съм майка и мога да ти кажа, че още от, дето казах, че не 18, но от 20-те си години, аз наблюдавайки другите, си вадя изводи и разсъждавайки върху себе си, съм измислила някакви концепции, свързани с родителството, които са се зародили в мен и които са се развили много дълго преди аз изобщо да помисля, че искам да имам деца. Което според мен е правилният подход. Не може да надуеш корема и тега ще кърмя ли или няма да кърмя? Как ще захранвам? Чакай да видя. То вече стана 6 месеца, на 4 месеца ли пюре да му дам, какво да го правя? Тея неща, научете си домашното, смисъл да родиш и отгледаш дете и възпиташ, е едно от най-високо отговорните неща, които могат да се случат в този живот, без значение колко си нависоко в... И това всява и малко страх. Жена ми беше притеснена за това, нали, дали ще можем да бъдем достатъчно отговорни родители. Нали, всеки си го има този страх. Може би аз не, аз приемам, че при мен са малко по-различни нещата, но защото аз не ги мисля по този начин, нямах страх. Напротив, имах, как ска, excitement. Вълнение. Вълнение. Ами то това е до нагласата ти, вътрешната ти нагласа. Защото ти знаеш много добре, ситуацията е една и съща. Начинът, по който ние гледаме на нея, е това, което прави цялата разлика. Mm-hmm. Но определено се забелязва разлика в децата, които се отглеждат с мисъл и с правилните усилия, не просто с усилия, защото особено при жените, нали, майчиният инстинкт те кара да правиш много неща, много тях нелогични, или не смислени, неправилни, каквото и да, но да имаш чувството, че си направила много, дори това в крайна сметка да е противопоказно на детето. И започваш да виждаш разнообразието в развитието при едно дете, при друго. Но тия въпроси, нали, аз вярвам, че много малко хора си задават. Какво да правя? Да. То... На нас много хора не се смяха, че отидохме на курсове за родители, когато забременях. Не щяхме да ходим, беше свършило, стана сложно. Това е тази простотия сега, курсове. Ми толкова много неща научих на тези курсове. Те не ходят на курсове и след това търсят в БГ мама. Да, ужас. И едната, аз четах, то, не знам дали са реалистични всички неща, защото те са толкова абсурдни.
Една беше разказвала как детенцето ѝ плачело вечер, като заспивало бебето. И за да не плаче толкова, му дава малко вино. И то заспивало много добре, ама на другия ден било бясно направо, било изнервено, напрегнато това бебе. Сигурно е с мохмурлук за това. Сигурно. Оттаме. Та пита... Да му дава и някакво мезе, смисъл да не е нагладно. Не знам, не спомня какъв беше въпрос, нали? Може би дали да спине алкохола. Но виж, тези хора смятам, че не са ходили на курс за родители. Аз като цяло майчинството и родителството го разглеждам като един доста естествен процес, който се случва с помощта на двамата родители и детето, като една синхроничност, но този процес се случва различно за всяко семейство, заради различните изходни позиции на тримата участващи. Айде, двамата, защото детенцето е чисто ново. То няма как да е едно и също, зависи кой работи каква работа. И кой как гледа на нещата. Да. И е много важно тук да кажем за хората, които говорихме си, нали, за кой кого привлича и двойките как се събират. Така както си избираш мъжа по интереси, нали, не може ти да обичаш да се печеш на морето, той да обича да ходи на планина. Няма как да ви се получи. Баща ми едно време, мога ли да говоря нецензурно? Да, има баща такова бутонче, ми, да, така. Баща ми едно време така ми казваше: моето момиче, за да бъдеш щастлива с един мъж, трябва с него да ти харесва да правиш три неща. Да ядеш, да се ходиш на кино. Добре, това ще го замаскирам малко. Замаскирай го както поискаш, но това е положението. Да, когато си избираш партньор, в крайна сметка, ако искаш той да... Ако си мислиш вече за някакви дългосрочни взаимоотношения, защо гледам постоянно към оная камера? Защото от снимките на канала, дето готвя. И се едно ма гледай аз. Тя си имаше име. Да. Та, когато си избираш партньор, не е лошо след някаква възраст да си говорите с този партньор за неща, свързани с родителството. Да видиш този човек на каква вълна е, що се отнася до, да речем, брой деца, начин на възпитание, начин на отглеждане, как ги вижда нещата. А не, мале, две чертички, какво ще правим ся? И единия му дава круасан в 6 часа, другия го храни с кейл. То това дете ще стане лудо. Нали? Трябва да има някаква... Сети се за момента с раждането на дете, как, не знам традиция ли, какво е... Бащата да събере тайфата и да се напият като мутики. Да, но това е много важно. Аз мисля, че без това всъщност то детето няма шанс в този живот. Не, то е сигурно е за здраве. Най-вероятно. Не знам. Също така присъствието на мъжа в родилния дом, понеже моя мъж присъства на раждането на сина ни, беше с мен в стаята, докато ми бяха всичките родилни мъки и болки и си блъсках главата там в една табла. След това ми разказа как е спирал тока и са се включвали, някаква бясна буря е имало и са се включвали резервните генератори на болницата. Аз изобщо не си спомня такова нещо. Аз си спомням само как си блъскали главата в една малка ниска нощна масичка. Но той беше с мен там и като минаха, нали, като минаха 30 на дена, стана бебето на един месец и ние разбрахме, че това явно ще оцелей. Нали, почнахме да комуникираме с някакви други хора. И те бяха много възмутени. Как е бил с тебе на раждането? А вие нормални ли сте? Добре, бил е там на зачеването, що да не бъде на раждането? Какъв е проблема? Какво толкова се е случило? Защо мъжа, с който си решила да създадеш семейство, да не му е работа на място, на което това дете се ражда? Вижте, ми се струва странно. На мен беше толкова приятно да бъда на раждането. Аз не знам да съм ти казвал, че съм бил не, на не си раждането. Ми казвал. Също жена ми каза, че много добре се почувствала да съм на нея. Ама разбира се, какво по-хоти в този момент, в който раждаш, самия ден, в който раждаш, ти си, особено за първи път, ти си толкова уязвима. Кой ако не мъжът ти трябва да е до теб, за да се би с мечки, ако се налага, за да можеш да родиш ти спокойно? Това беше част от причината за мен, поне вътре в мен. Защото имах притеснения за начина, по който се случват нещата. А също, но затова си взех мъжа ми, защото аз не мога... жена ми това беше причината да ми каже по-добре не да идва.
Само че аз стоях долу и причаках доктора, който трябваше да дойде, и казах така, скоро трябва да вляза, защото иначе ще вляза. Не ме пускаха, докато не стане всичко готово. Колко противо е сте, ще си взема чорапите да си ги... Може да си ги стискаш, така. Да си ги стискам, да, защото обичам нещо да се държа. Колко противоестествено, забележи, е това, че една камара жени, болшинството от жените на този на курс, на който бях аз за бременни, болшинството от жените бяха убедени, те бяха напълно убедени, преди да са родили първото си дете, че те няма да могат да кърмят, че те няма да имат достатъчно карма. И като каже някой, ние в моя род нямаме карма. Как тя ти карма, бе? Нали сте бозайници, бе? Как ще оцелели? Как сте оцелели до сега? Вие няма ти карма, бе, човек. Как ня... Аз нямам карма, моите гърди са малки. Това е все едно да ми кажеш, че не можеш да ревеш, защото очите ти са малки. И не може да излязат сълзи от тях. Аз мисля, че има причина за това жените да вярват, че няма да могат да кърмят, защото така се случват нещата. Защото като ти набият шишето в аз, изпаднаха в голям ужас моите в болничната стая, сестри и работи. Къде ви е шишето за да ви сипем адаптирано мляко? Викам, нямам. Как нямате? Трябва да имате шише за адаптирано мляко и шише за вода. Викам, нито едно нямам. Имам едно шише тук и едно шише тук. Точно така. От двете мой да си взема, каквото дойде, това ще е. Избор. Да. Когато се роди сина ни, в болницата, без да коментират нищо на жена ми, вече го бяха захранили с адаптирано мляко. Тя почти направи... мастит ли се не пише? Да. Щото разбираш ли, не знам защо. Да, еми защото не се е давали детето тя. Аз много държах да е болница, в която детето да е с мен в стаята. Да, но първата да вечер от... било в друга да, стаята. Да, да, има много болници, които практикуват това с детски стаи, където са бебетата, и ти го дават само на 3 часа. Все едно, че то, с това с 3 часа, то е за адаптирано мляко, не за карма. Кармата и адаптираното мляко са много различни като състав и структура. Особено в началото кармата. И при изписването тя ми каза така, казаха докторите да вземем мляко адаптирано. И аз в първо момент си казвам, да, добре, отивам. Отивам в Kaufland и почвам да разглеждам. Към сега. Марки, всякакви цени, всякакви. Чакай да питам двама приятели, които имат малки деца. Да. Те ми казаха, ама тя няма ли кърма? И към, чима бе? Ами защо? За какво е адаптирано мляко? А, и към, защо? И не взех. И то не може у бебето да случи в началото. Наистина не можеш. Да, има проблеми. С много бебенца има проблеми. Но има много... И какво стана? Научи се. Жени, които дори и вкъщи ще ти дойдат абсолютно безплатно, които са, как се говорих, забравих как се казва да, сега. Да, има една дума. Не е дула, ами... Аз дула съм чувал. Не е дула, тя по-различна. Той преди раждането. Но има такива жени, които са от обучени специално по въпросите за кърменето. И на мене са ми идвали на крака вкъщи, никакви пари не искаха да вземат, да видят добре ли засмуква детето, всичко наред ли е, защото някой път има там проблеми с някакви юздички, работи, езичета, начина по който го слагаш. Има жени, които са посветени на това нещо, консултант по кърмене се казва, които в Пловдив специално, аз съм супер доволна. И също така, един съвет огромен мога да дам на жена, която иска да кърми. А ако искаш да кърмиш, приемай съветите на кърмила жена. Не съветите на некърмила жена. Да. Има хората си мислят, че това е такова common sense, ма то не е. В смисъл, ти питаш GP-то си. Питай я дали е кърмила. Не я питай как се кърми. Защото тя ако не се е кърмила децата, какъв съвет ще даде, освен да ти изпиши млякото, дето са й дали пари да го изписва него. Точно. То всъщност, това се случва. После много други неща трябва да... стига, нали? Да, за оптимизацията за процесите, ако искаме да вмъкнем тук в темата с децата и кърменето, ето ти, кърменето е един перфектен, оптимизиран процес. Ставам, тръгвам, те са с мен, детето е с мен, всичко е с мен.
Нищо не нося, нищо не меря, нищо не тегля, нищо не притоплям, ни нося два вида термоси. Оле, това е ужас, аз като гледам познати... А само като си представях, като гледах другите, какво правят, ако не аз това не мога, аз съм мързелива майка. Те се мерят температури, ма те се купуват... Какво то не... е ад някакъв. И ние даже ние не сме купували стерилизатор, което беше пък много шокиращо за някои хора, че нямаме стерилизатор. Ами ти като нямаш бутилки, които да стерилизираш, какво ще стерилизираш? Ние започнахме да даваме и вода в началото, което също беше много против... По принцип кармата съдържа всичко, което трябва, му е нужно на едно бебе. Да, ами там послушахме доктора, който да. По този начин ни каза, че ще го научим да не се забужда през нощта. Работата на бебетата е да се събуждат през нощта, работата на майките е да бутат цицата в устата и това е. Толкова, ама много много модерни науки излязаха. Много, и защо? Защо се случва така? Аз това не мога да си го обясня. Защото е изгодно. Защо се налага нещо, което е толкова естествено да бъде извисено до наука? Защо? Защо това е? Това не е наука. Това е естествен процес. Ние сме едни бозайници. Колкото и да сме си сложили червило и да носим дрехи и да слагаме токчета, ние не се различаваме по нищо в това отношение от една лисица. Ти виждал ли си лисица да роди и да, и да си вземе стерилизатор и да си вземе адаптирано мляко, ма не лисиче, а от някаква друга животинска, така, примерно крава, нали както е в нашия случай, да вземи тя, примерно, на слона кармата, защото нейната може да ни стигне, и да притопля, и да спи отделно от лисичетата. Лисичетата е там някъде на майната си, тя отделно ще спи, защото те трябва да се приучват на самостоятелност. Нали? Ако се замислиш, ма никой не се замисля. Това са животински неща. Това не е наука, това не е изкуство. Това не е... Казват, как понеже аз тето си го кърмях насякъде, ако някой има проблем, просто мога да се извърни. Защото аз няма да уча в туалетната си кърма детето, да си храна детето в КНФ, а няма да стане. Ма това е интимен процес. Не, интимен процес е... Другото е хранене. Той яде. В смисъл, той яде. Какво интимно има? Ми аз ако искате сложа един параван, като вечерям, да я знам. Беше защото е интимно. Беше някакъв скандал в Испания, в един мол, защото жена си кърмила детето и охраната й направили забележка. То не се случва само там, това се случва навсякъде. Не знам, аз не мога съвсем да си го обясня. Ма защото, аз ще го обясня, защото ние в съвремието си повечето хора вярваме, вярват по-скоро, че ние, не сме, ние се откъсваме от природата, ние се отричаме от нея. Ние не сме част от природата, ние сме част от технологиите, от напредъка. Да. Не сме. Не сме. Е, иска, не съм, но то всяко нещо си има цена. Като цяло... Виж... Или ще си разваля гърдите, защото кърме. Не, аз си развалиш кърме, защото кърмеш. Ще си развалиш гърдите, ако кърмиш и после рязко спреш, то се притесняваш, че ще си развалиш гърдите или и ти се пушат цигарки, вече искаш да пиеш алкохол. Ако стане, ако естествено си отбиеш детето, както е естествения процес на спиране на кърменето, от опит мога да кажа, нищо лошо не се случва на гърдите. Нищо! Аз не мога да кажа от опит. Да. Той на моите нещо не им стана. Обаче Фиш каза нещо интересно, което винаги ми се искал да го коментирам с някой. Каза за технологиите, да. И говорим за оптимизацията. И тук вече може би тъбия. Аз използвам повече технологиите за оптимизация. Обаче, като се замислиш, всички технологии около нас са направени с цел оптимизация. Така е. На нашето време, да. Което е гениално и е страхотно. Нали, имаме телефон, в който ако сметнеш, сигурно ще трябва поне една раница да ги носиш тия неща по-отделно. Да. Това калкулатор, това фотоапарат. Walkman. Walkman и Discman. плюс телефон. Да. Телефонен указател. Нали, всичкото е събрано в едно. И то сега и крачките ти брои, и сърдечния ритъм, аз нали, виждаш така, всичко мога ти кажа. А, добре, че имаш на ръката такова, че си жив, аз като нямам, какво? А, така. Ама виж какво се случва сега.
когато ни рекламират тези неща, които са създали, измислили, маркетирали и така нататък, рекламират ни ги, като цяло главният фокус на технологиите е оптимизация на времето. В смисъл такъв, за единица време да можеш да свършиш повече неща. А знаеш ли защо си ги купуваме? Защото са нови и готини? Защото ни харесва идеята да сме тези хора, дето така ще си оптимизираме нещата и ще направим 15 000 крачки днеска и всичко ще е цветя и рози. Ние затова си ги купуваме. Да. Но малцина са хората като теб, които реално ползват нещата. Аз наистина ги ползвам нещата, да. Но и те наистина оптимизират много процеси. Аз там вече съм в някаква крайност, винаги когато мога. Обаче виж какво се случва. Значи ние имаме всички тези устройства, за да си оптимизираме процесите, т.е. да вършим повече работа за единица време. И ние вършим повече работа за единица време. Обаче ако обръжим внимание последните 10-20 години, имаме все по-малко време за семейството си и за децата си. Как при положение, че според не знам каква теория, всяка година технологиите удвояват мощта си и скоростта си, съответно би трябвало и ние да можем да вършим горе-долу два пъти повече всяка следваща година, да, използвайки технологиите, не трябва ли да имаме два пъти повече свободно време? Но го нямаме и всъщност имаме все по-малко свободно време. Аз лично това, което правя, е да използвам много технологии в работата си, но когато съм в лично време, използвам технологиите, за да изчезнат. Така съм ги настроил. Буквално когато наближа на 100 метра от вкъщи, телефона минава в друг режим, в който аз дори не разбирам, че ме е звънял или кой си. Разбирам го на следващия ден в работно време. Да. Но виж колко странно се случва, като отидем на село пък, село да си починем, съвсем оставям телефона, това сигурно някои хора ще ми прозвучи като как беше тая дума, когато обиждаш Бог? Богохулство? Ага. Или нещо такова? Анатема ми дойде. Да си оставиш телефона някъде, да, и ти да излезеш без него, да, на разходка, или пък да си просто без него, да не те е в джоба. Като аз съм човек, който винаги е наблизо телефона, обаче мога в даден момент да съм без него. И хората, като че ли все повече попадаме в този капан, да сме зависими... Ние имаме зависимост, да. Това е, това е реална, истинска зависимост. За първи път си дарах сметка за това нещо, като бях на 15-16 годишна възраст, когато още нямаше смартфони. И си дарах сметка за моята зависимост от това аз да си пускам филми на компютъра. Просто да стоя на компютъра или пък да чатя в Skype, както ти каза. Да си чатя с хората. То беше нормално тогава. И аз казах, тук има някакъв проблем. Това преди не е нормално. Преди Skype имаше Мирк. Аз също го познавам. Не са прави. Също го познавам. Даже си помня никнейма, но няма да ти кажа. И аз няма да ти кажа. И тогава си дарах сметка, че аз прекарвам много време на компютъра. Тогава, когато въобще не се говори за такива неща. Ти на много ранни години си познал. Ами усетих това нещо, като се прибера от училище, да искам да седна на тая машина и да прекарам някакво време, обаче аз нищо смисъл не правя. Да си изгубиш времето. Да. И какво направих? Не си включих компютъра няколко дни подред. След това, когато го включих, не го свързвах с интернет. И може би в този период на живота ми започнах да мисля по този начин. В смисъл, да мисля за себе си, към себе си, не само навън към света. Да. Този е такъв, това е такова или това е начинът, по който се правят нещата. А аз какъв съм, какво правя, и как е ти взаимодействаш с тези неща и с хората. И как мога да променя резултата, който примерно не ми харесва. Да. Как да го променя. Да. И това нещо, тогава започна да замислям с тези неща, с това действие, да, което в днешно време хора с в пъти по-сериозни проблеми и зависимости от технологиите отричат факта, че те имат реална зависимост. И това го казвам аз, човек, който... Тук има 4 различни... Лаптопите само са 4 тука. Тук имам адаптерче за това, адаптерче за това, мишки, кабелчета, микрофончета, още една мишка, мемори карти, батерии. Не мога да си представиш колко неща има по тия чекмеджета. Обаче, аз
мога без технологии. Не само, че мога, на мен е много хубаво без технологии. Да. И когато съм без технологиите, усещам живота. И усещам себе си и мога да мисля. Защото с технологиите се те мислят вместо теб. Притъпяват ти, абсолютно. Те ти притъпяват инстинктите, притъпяват ти възможността да реагираш на дадена ситуация, било интелектуално, било чисто физически. Защото разчиташ на нещо, да, което го прави за това, теб. Това, с теб сме си говорили този разговор много пъти, това не ми харесва в технологиите. Да разчитам до толкова голяма степен на нещо, което е изкуствено, нещо, което реално не е част от, за мен, от живота. По-притеснителното при мен е това, че това нещо може да бъде отнето. Да. Значи, ако могат да ти отнемат нещо и на практиката сринат, значи това нещо не е окей. Okay. Абсолютно. А докато, ако научиш нещо, ако измислиш нещо, ако прием системите, за които говорихме, mm-hmm, те нещо, са си което, твои, няма са, кой да ти ги вземе. Те са вътре в теб, няма, да, кой, няма как някой да ти трябва го ти вземе. Трябва да ти вземат живота, за да ги и няма. И тук идва един голям спор. Добре, какво става тогава, ако някой те възпрепятства или нещо те възпрепятства да си изпълниш системата, плана, който си имала? Там е работа, че ти, ако можеш да измислиш такива планове и системи, за нула време ще се адаптираш към ситуацията. Абсолютно. Докато един човек, който разчита само на чат GPT, да, Google, да, асистента, да, да, чакай да не го споменавам, че ще се включи в разговора, и тем подобни неща, в момента, в който му отнемеш нещо такова, става крайно неспособен, да, абсолютно, да извършва прости ежедневни, да, задачи. Така е. Как тогава можем да постигнем баланс, или какъв съвет можем да дадем на хората, които може би търсят баланса, или може би не им е хрумва, ама сега им хрумва, че може би, да, е добре да имат баланс между технологиите и реалния живот, защото другото не е реален живот. Да. На първо място трябва да всеки да помисли за това реално да се даде сметка до каква степен технологиите определят живота му. Защото след като си дадеш реална сметка, осъзнаеш това, което се случва, осъзнаването винаги е първата част. Оттам нататък вече можеш да предприемаш някакви действия. Без да го има осъзнаването, много хора сега ще си кажат, тук те какви глупости говорят, аз не съм зависим от нищо, просто живеем 21 век, какво се върна на село или да наклада огън и да закола едно агне. Дай дефинираме какви са симптомите тогава на човек, който има зависимост от технологиите. И не само технологиите, аз много мога ти говоря за зависимости, защото аз съм се отказала от много зависимости, които съм имала. Технологиите са само една от тях. Трябва постоянно да си правим сферка на часовника. И да определяме, да можем да дефинираме там, където видим зависимост. Аз лично, ако намеря някаква зависимост, аз директно я изкоренявам. В смисъл, там директно, там застава моя фокус. Видя ли зависимост? Когато хората кажат, ама това е нормално, огледай се, всички правят така. Добре, огледай се, всички правят така. Да, и докъде са стигнали всички? И това нормално, като ми каже някой, това е нормално, другото не е нормално. Не е нормален факт, че аз в момента не мога да пия алкохол, защото аз съм спрял да пия алкохол просто така, и в момента, ако изпия една бира, се напивам. Иначе аз или трябва да се напия, или трябва да не пия. Да. А пък в възрастта и фазата от живота ми като цяло, в която съм, да искам да се напия, не е много оферта. Това би било в противоречие с много от нещата, в които вярвам, казвам и, да, и живея. Нали? Ако аз смятам, че живота ми е интересен, вдъхновен съм всеки ден да стана и да дойда в офиса. На мен това ми е вдъхновяващо, това е мотивиращо. Аз нямам нужда от нещо, което да ме опияни, за да забравя за проблемите, да, си. Аз искам да ги, да, разреша тия проблеми. Да. не да се вушат, нали? Но това не е нормално, защото нормалното е да се напиеш и да отидеш на... Сега всички сме ходили на дискотека, но аз не мога да се представя в тази фаза от живота си, да, да го направя не защото е, нали, не знам. Нормално. Не ми е ясно, защото има хора, които са на наша възраст с семейства и деца, за тях хайлайта на месеца е вечерта, в която ще отидат в дискотеката да се напият. И те не могат да разберат
Къде е проблема? А те не виждат проблем? Да, те не го виждат. Да. Те не виждат проблем. Че има една празнота, която е толкова лесно да бъде запълнена с смислени не неща. Да, затова казвам със смислени да. Неща. Като, например, това да търсиш как, какво да направиш в ежедневието си, за да можеш вечер, като се лягаш, да се потупаш по рамото и да кажеш браво. Да, нали, да. А не да кажеш уф, мирай той ден. Нали, има и такива дни, но повече дни аз гледам да мога да си кажа браво. И като не мога да си кажа браво, ме е гадно, да си към само да дойде утре. Само да дойде утре. Пум, 5.31 съм на крак. Да. 5.32. Давам си 2 минутки време, защото един път ще я да си направя проблем с тялото, че стана толкова бързо, ще я да падна назад. 5.32 съм на крак. В 6 часа съм на път и отивам да се боря, защото днес имам нова възможност аз да постигна нещо. Да. И когато видя някой сутрин така, уф, още 8 часа сутринта, викам, вече 8 часа сутринта. А ти виждаш ли тук как влиза отново лайтмотива с нагласата? Защото много хора не вярват в нагласата. Казват си, абе, той целият живот ми е пълен шит, сега тук някаква нагласа ще ме караш да се усмихвам сутрин и да гледам небето. Нагласата е толкова основополагаща за това как ще се развие деня. И въобще как ще се развие живота. Аз че... така, че не искам да виждам никой сутрин. Но това е свързано и с нормалното, в кавички. Да. И първо, нали, да се върнем на това, че се опитам да дадем съвет, да. Нали, на хората. За да осъзнаеш нещо, то е достатъчно да не се чувстваш добре. Да. Първо, защо не се чувстваш добре? Да речем от най-просто нещо, не ми е горчено, аз отивам на работа вече с нежелание. Какво се е случило от момента, в който си имал желание за каквото и да е на този свят и след това няма желание за нищо на този свят, преди не се стана по правилния начин. Що? Да. Много ми се спеше. Що? Какво е предишното нещо, което се е случило в съзнателния живот? Легна ли си на време? Да започнеш да люспиш този лук, докато намериш същината. Ама това са много въпроси, които човек трябва да се зададе, обаче те са неудобни въпроси, защото всеки един проблем, който ще изникне от тия въпроси, е насочен към теб. Да, и това и са най-трудните въпроси. За това нещо. Да, да. Защото не може да пиеш ракия до 1 сутринта и после да станеш в 9 и да се заспи и да ти е крив света за това. Между другото, с нощ не можах да заспя, заспах в 1. Обаче, виж, първи съвет. Ако искаш да ставаш в хикс часа, при мен е 5.30, съответно трябва да слягаш, по принцип бих казал 10, аз не мога преди 11. Така е в нашето семейство. Не мога преди 11. С нощ съм заспал в 1. Да. Само аз. Всички заспаха преди. Да. Аз заспах в 1. Първото нещо. Стани си на време. Защото на следващата вечер ще си достатъчно изборен, че ще заспиш в по-човешко време. Да. Ще станеш на време. Добре. Какво трябва да се случи преди да започнеш работа? Да си бодър, да си желание за живота. Значи какво ти трябва? Въздух. Малко да подишаш въздух, малко да се раздвижиш. Да видиш изгрева. Да. Светлината, естествената светлина. А това е толкова важно за циркадния ритъм. Това да, е пряко да свързано навън, с хормоните в тялото. Когато излиза слънцето, ай да не си по изгрев там 4.30. Но когато слънцето е в началото си още, да си навън да го погледаш 5 минути, го погледай. Когато залязва също. Тази светлина дава толкова ясен сигнал на тялото. Да, на много нива. И ние се прекарваме деня после на флуоресцентна мигаща светлина и се чуем, що наболи главата. Ами... И що не ни се приспива, когато то трябва човек да ти приспи. Мига цял ден е така, що да. Заболи главата, представи да. Си лампата, която на всичко отгоре ти не виждаш, че мига. И аз... Ама, ти пък де знаеш, че мига? Ами да аз речем... Аз ти вярвам, щом казваш, че мига, ти разбираш от лампи много. Аз работя със светлина, сега казвам ти, това нещо мига. Да. Мога ти кажа, че мига 50 пъти в секунда. Или 60, зависи. Сега мога... да. Кое лет е 60 пъти в секунда. Ти това нещо не мога да го видиш. Да. То не е случайно, че мига 50 или 60 пъти в секунда. То е нарочно, за да не го виждаш. Mm-hmm. Защото иначе ще те притеснява. Пак така не те притеснява, пак ти дълбавя в мозъка. И някакви хора, нали, абсолютно избягват всички тези въпроси, които са неудобни. Какво правиш, кога ставаш, как ставаш, какво правиш, като станеш? Ето, аз съм задавал въпроса. Защо ми се доспива, като обядвам? Ти може, ти си ми дала конкретен отговор. Как да обядвам, пък да не ми се доспива? Нали, сега, ако се надеш с един мазен джунер, ме там е диванчето. Как няма да полегнеш? Ама виж сега, има и нещо друго. Много хора, включително и ти, искаш да
избягаш от природата, защото помисли си какво прави лъвицата, хваща плячката заедно с другите лъвици и дъртия лъв, да ни кажа с големите мъди, отива на яжда са и после какво прави? Какво прави лъва, като се не яде? Нали? Той да. Ни хуква да спринтира. Но ето тук търсим продуктивността. Да. Става въпрос, че трябва да приемем до някаква степен факта, че когато приемаме храна, нашето тяло изразходва адски много енергия, за да преработи тази храна. Няма как да ти се прииска да качиш тепето, след като се наял. Дай си няколко минути време за почивка, наслаждавай се, помисли си за някаква поезия, примерно, защото виж италианците, виж испанците. Ами да! Ма то това е парадокса, френския парадокс, италианския парадокс. Френския парадокс и италианския парадокс, свързани с храната, са супер, супер показателни в това отношение. Защото французите ядат мазни сирена. С всяко ядене пият различно 98% вино. 98% масло. Кросани, човек. А пък са финни като фиданки. Италианците, пици, спагети. Да, макарони. Да, и те имат сирена, и те пият вино. Форма. Да. И те са финни, но и двата народа, аз много съм ги изследвала между другото и като съм била там и чета много и като цяло, където попадна на такава информация свързана с тези два народа и техните кулинарни дейности, много се вълнувам. И двата народа имат едно и също отношение към храната, което е много различно от нашото, в смисъл от западното отношение към храната. Италианците и французите, като седнат да ядат, за тях това е ритуал. За тях това е уникално удоволствие. Те, особено пък италианците, като изядат в обедна почивка, изобщо не ги знам кога се прибират. Аз съм ги наблюдавала. Те сядат, поръчват бутилка вино, човек. Да, и в Испания така. И аз винаги съм се чул как така по обяд. Муха, беди! То е, те са по 2 часа навън. Ходят да. Пеша, французите ходят безумно много пеша. В този огромен град Париж съм била. Те ходят адски много пеша. Те не са от колата в офиса, от офиса в колата. И не приемат храната като някаква даденост, дай сега да хапна малко на крак. Няма набързо, такова нещо. Че нямам време. Да. Няма такова нещо. Те дават почет към храната. И според мен това дава резултатите, които имат те. Французите нямат сърдечно-съдови заболявания, нямат диабети, като общност говоря. Като... И въобще всички италианците по същия начин. Навсякъде, където храната е била много важна част от културата, населението няма проблеми. Вземи една Америка, която те нямат там култура на храненето. Там, имат където нямаш... Макдоналдс, KFC. Да. Там, където нямат култура на храненето, баба ти нещо да ти е сготвила и да сте се събирали около трапезата 20-30 души от фамилията, проблемите са на лице. Затластялости, диабети, сърдечно-съдови заболявания, рак. Така е. А смяташ ли, че тази промяна, която е настъпила последните 2 поколения, промяна... Те са много промени, обаче според мен голяма част от промяната в начина на живот се дължи на промяната на характера. Тип, аз имам права, аз имам свободи. Смяташ ли, че това има нещо общо? Защото ме навява на мисълта един професор от университета в Валенсия беше писал в една книга, да, е много дълго, но той визираше... теми с комунизъм, с религия и така нататък. Обаче една фраза ми остана в главата. Когато хората имаха респект към нещо по-висше от тях, било то партия, било то Бог, било то родител, нямаха толкова проблеми. А сега, когато всеки е сам за себе център, си, за, да. Партия, Бог, баща, майка, никой няма право да ми каже нищо, но в крайност не смяташ ли, че това е една от причините, при които започваме да се отдалечаваме все повече от истинските неща? Защото то започва от характера, от това, че в обществото, особено по-младите хора... В случая средата го формира този характер. Да, но средата го формира този характер, но човек... Когато тръгне да търси какво е правилно и какво не е правилно,
първо, за да тръгне да търси, той трябва да приеме, че евентуално е възможно да има някой, който за него може да бъде авторитет, някой, който знае повече от него и може да му даде съвет. И мисля, че оттам тръгват много проблеми. Значи, първо, ако ти мислиш, че си човек, на който никой няма право да му даде съвет, да му даде акъл за каквото и да е, вероятно ти няма да приемеш никаква информация нова, защото ще решиш, че тъй като ти имаш правото да правиш каквото си искаш, ти го упражняваш това право, прави каквото си искаш, по възможност, ако може да е по-различно от на другите, по-грешно, за да се чувстваш по-готино. Да. Но това да послушаш съвет от някой, който има опит и който може да каже точно как стоят нещата, в каквото и да е отношение, ако искаш да подобриш себе си, трябва да пречупиш егото си. Mm-hmm. А егото в егото момента, в момента е на много високо ниво, за сметка на самочувствието. Си ниво, да. Защото ти виждаш един при нашите баби и дядовци, какво самочувствие са имали, имаха, когато те говорят за нещо, ти го усещаш това самочувствие в погледа им, в разказа им. Сега в хората виждаш липса на самочувствие, но егото е в небето. И високо его. И всичко, което можеш да видиш визуално или материално, са методи и неща, които подпомагат за това човека срещу теб да има по-високо самочувствие, но той го няма. Това да имаме високо его и ниско самочувствие, виждам, че е спирачката, поне по моите разсъждения, когато гледам общество, защото аз много мисля за тия неща. Нали, мисля за себе си, мисля и за другите, защо този човек се вкарва примерно в такива проблеми ненужно, просто безсмислено. Той иска да си разбие главата някъде. Защо го иска това нещо? И винаги стигам до този извод. Ниско самочувствие и високо его. А начинът да имаш високо самочувствие е първо да имаш ниско его. Да, те са свързани. За да разбереш къде са ти проблемите. След това да работиш върху себе си, за да бъдеш малко по-добра версия, и тогава самочувствието си идва, когато знаеш, че най-малкото се опитваш да направиш нещата добре. Всичко, което е в посилите ти. И това да имаш по-ниско его, аз бих започнал там. Ако аз търся начин или се опитвам да кажа на човек, без да се преснявам за това дали ще се обиди или няма се обиди, повечето пъти гледам да е така, защото ако ще се обижда, да се обижда и толкова. Но няма да е продуктивно в този случай. Да. Аз винаги бих започнал от егото. Защото премахнеш ли егото, тогава се отваряш към това да чуеш или да огледаш дали има по-добър начин, по-добър вариант, нещо по-смислено, нещо по-добре обмислено, откъдето да черпиш информация, вдъхновение или каквото и да е. И оттам намерих всъщност хора, много интелигентни, много успели, нали, такива, дето като ги гледам си към брех, аз ако можех на 1% да съм от този човек, и той разбираш ли какво ти казва, че той практикува бедност поне един ден в месеца. Какво значи бедност? И почна да проучва, и примерно един тип казва: ами аз не ходя с кола на работа, нямам пари в джоба, нямам какво да ям, някакви такива. Друг ери какво си, аз казах: добре, как мога аз това нещо да го направя, нещо си такова да направя, което на мен ще ми пречупи егото и ще ме накара да се чувствам, може би неудобно, но без реална причина. Да. Просто колкото да ми пречупи егото. И си казах, може би съм ти го разказвал, че поне един-два пъти в годината гледам да ходя бос. Да, казвал съм и да. И това нещо, като ти пречупи егото по този начин, ти си го правиш сама. Никой не ти прави нищо на тебе. Никой не ти е опрял ножа в гърба, да. И някак си отвариш сетивата и си кажеш: добре, сега, тъй като хората ме гледаха и на мен ми пукаше, сега вече спря да ми пука, те пак гледат, мен спря да ми пука. Сега мога да си обуя обувките, без страх, че ако нямам обувки някой ден, как ще реагираш на хората, как ще те гледат по на някакъв улицата, начин. Разбираш ли, как въобще ще се покажа. Добре, превъзмогнахме един страх. Ама то по същия начин ще работи и за друго нещо. Нали? Сега малко съм се нацапал бузата, ама сега какво ще правя, да мина през мола, си купя една нова ли, или просто да си ходя по улицата. Ими ще ходя па нацапан. И извън ще даваш сметка, като цяло това не
глупаво би било това нещо да променя мен. Дали съм с обувки или без обувки, дали съм с скъп или евтин телефон, или дали имам ключ на такава или на онакава кола в джоба си. И тогава много неща започват да се променят и си кажеш, аха, тогава какво има значение? И стигаш до там да започнеш да търсиш някакви варианти ти да бъдеш по-качествен човек за себе си. Mm-hmm. Не за другите, защото тук за другите е лесно. Има много дълбок психологически момент. Това, което казваш ти, беше свързано изцяло с материалните придобивки. Mm-hmm. То лекува егото ти по един определен начин. Но има други методи, с които можеш да лекуваш други части от себе си. Аз много обичам да чета в тази посока и да искам съвети, също хода на психолог от време на време. Дава ми много интересни и ценни съвети. Да, лекуването на егото по този начин, който казваш ти, абсолютно работи. Можеш да лекуваш и други аспекти на себе си по този начин. Например, давам пример със себе си. Аз, като съм била малка, по-скоро съм получавала условна любов. Тоест, ако си отличничка, ние сме щастливи. Когато получаваш нехубави оценки, ние не сме щастливи. И аз съм изградила това в себе си. Аз трябва винаги да се доказвам, да съм най-добрата, да съм номер едно, за да мога да получавам любов. Така е този механизма, който е работил в мен от най-ранна детска възраст. Mm-hmm. И сега си правя експерименти. Ами ако си проваля и се провалям някой път нарочно, за да видя как ще се почувствам, да си докажа нещо, което не съм вярвала, че хората, които ме обичат, продължават да ме обичат, въпреки че mm-hmm. аз съм провал. И това е много ценно. И ако човек има желание да работи със себе си, е много хубаво това нещо, че сега го повдигаш като въпрос. Да си правят хората подобни експерименти, за да могат да научават повече за самите себе си. Най-малкото. Защото ние сме много повече от това, което си мислим, че сме. Mm-hmm. Не случайно хората са казали, че вътрешният свят е много по-голям от външния. Да. И той е безкраен. То няма как да стигнеш до едно ниво и да кажеш готово. Да. И това също е проблем. Всъщност аз съм потресена от нещата, които не знам, колко са много, колко е необятно това всичкото нещо. Но и това те вкарва в един филм, и мен де, на това, че си даваш сметка колко още можеш да искаш от себе си. Да. И нали звучи, нали, аз съм провал. Но и колко още можеш да дадеш на себе си. Да. Но звучи като, нали, аз съм провал, или пък аз не се считам за много подреден, оптимизиран или точен човек, защото сравнявам себе с хора, които смятам, че са по-добри в този аспект от мен. За съжаление, нашия мозък работи така. Той не работи с абсолютни стойности, той работи изцяло с сравнения. Да. Обаче наша е работата да му дадем правилните сравнения. Ако видим, че сравненията, на които той е изложен, са неподходящи за нас и не са продуктивни за нас, просто да си изместим фокуса. Защото фокуса е нещо, което много обичам да казвам. Фокуса е най-важното нещо. Когато сложиш, всички сме правили този експеримент, където слагаш една хартийка и отгоре слагаш едно стъкълце и чакаш слънцето да прогори хартийката, нали? Да. Слънцето не прогара хартийката. Фокуса прогара хартийката. Mm-hmm. Фокуса е най-важното нещо. Там, където ти е фокуса, супер, нямам думи, с които да опиша колко е важен фокуса. Mm-hmm. Ако фокуса ти е в войната в Украина, в колко всички са бедни, как държавата няма пари, как правителството в момента, даже не знам какво случва, защото не гледам ни телевизия, ни новини, но колко са зле нещата навсякъде и колко е страшно всичко, ми нормално е живота ти да бъде такъв. Ако фокусът ти е в четенето на книги, които по една или друга степен биха могли да ти помогнат, ако щеш с продуктивност, ако щеш психологически, ако щеш в личния ти живот, или да слушаш някакви подкасти като то, който в момента правим, или по някакъв начин да се опиташ да бъдеш по-добра версия на себе си. Ако фокусът ти е в това да ставаш сутрин да гледаш изгрева, или да ставаш 5:30 и да тренираш сутрин,
твоя живот ще бъде по-различен от живота на човека, който си е легнал в 1 часа пиян или може да стане в 9 часа и да се чувства нормално, нали? Но всичко живота е, е различен за различните хора. И всичко хора, е в търсене на нещо. Не винаги се стремим към нещо. Да. Въпросът е, че... А най-лошото е нищо да не търсиш. Най-лошото е да си в инертно положение, в което просто да си мислиш, че живота се случва върху теб. Не, ти случваш живота. Има два вида хора. Това е като някой, четох, дето казват, аз просто искам съм щастлив. Да дойде щастието. Good luck with that. Аз съм много щастлив, знаеш. Ама как така? Защото много хора ми казват, ти си много позитивен човек, като дойдеш и така атмосферата. Озаряваш стаята. Да. Викаме, да знам, аз съм щастлив. Ти не си ли? В смисъл, нали, правиш това. Аз по принцип работя с хора, които правят това, което харесват. Mm-hmm. В смисъл, по принцип, те имат собствен бизнес най-често и този бизнес е нещо, което на тях им харесва и са намерили начин да печелят пари от това. Или просто това, че печелят пари им харесва, не знам. Но би трябвало да са доволни в позицията, в която са, защото са, те се определят. В повече случаи са хора, които сами се определят къде да бъдат, какво да правят. Да. И ако ти го правиш това нещо и не си щастлив, то може да почакаш още малко да дойде щастието, ама трудна работа, не знам, трудно го виждам. То щастието като цяло е доста такова едно преливащо състояние. В смисъл, много трудно му хващаш с пътиите. Той или е в миналото, и тогава, като бях на оня плаш, беше, бях много щастлива. Или когато или, ще бъде. Ей, сега като някъде в бъдещето ще бъда щастлив. И много е рядко и трудно и ценно да го уловиш в момента. Ние имаме нужда от някакви награди. Ежедневно, ежечасово. Да се почувстваме, че правим нещо добре, нещо да печелим. Като най-доброто нещо, аз от малък, може би защото бях по-малък от всичките ми приятели, но като си малък, дори 2 години, 3 разлика са голяма разлика, някак си не станах от хората, които, от мъжете, които играят футбол, гледат футбол и така нататък. Браво на теб! Това по принцип ми дари два резултата. Един е, че по принцип разбирам по-добре жените, защото прекарах много време с момиченцата. Ето. А другото нещо е и по-смисленото, може би. Ма няма нищо... Да, не, то няма още. Безмислено в това да разбираш жените. Разбира много се. Малко мъже го могат, все пак. Ама не, то аз до така степен, че ми е по-хубаво да си говоря с някоя жена, колкото с някой мъж, защото мъжете много често са ми скучни в темите, които, нали, тот или е футбол, или е PlayStation, или е... Не знам. Но другото нещо е, че аз се развих по такъв начин, че не ме привличат спортове или дейности, в които се конкурирам с друг. А спортове и дейности, в които се конкурирам с себе си. И мисля, че това много им повлия. Значи аз мога да спортувам, карай на колело, карай на ролери или неща, които не съм правил, например изкачване на някаква скала, нещо, което ме изправя мен срещу себе си, но не и срещу друг. Не, че не ми е забавно създавам с някой за нещо, а много бързо губя интерес. В смисъл, това не означава, че аз побеждавам, просто е така без никаква причина, вече не ми е интересно. И всеки, ма как ние сме посредата на продължайте сме. Някаква игра. Не, продължайте сме. Аз хрумнем нещо друго. Просто не може да ми се задържи интереса там. Обаче, ако се създавам със себе си, ти не мога да си представиш аз какво търпение имам и каква сила за борба срещу себе си. Срещу вчерашното себе си. Да. Днеска да постигна повече. И това нещо ме докарало до там, че аз наистина гледам себе си и намирам постоянно трески за дяване и намирам енергия да се боря срещу това нещо, което не ми харесва, и на също горе ми е забавно. Буквално ми е забавно. Как мога да ери какво си. И постоянно ми изниква нещо ново. Ама мисля, че някои неща стават просто, защото се случват, като например това, че аз не съм играл в футбол с другите момчета. А други неща стават, защото когато си в дадена ситуация започва да задаваш тия въпроси, за които говоря. Нали, както ти казах, дал съм си сметка, че прекарвам много време на компютъра. По същия начин задавам сметка, когато започна прекарвам много време на телефона. Дал съм сметка и за алкохола. Също съм си дал сметка поради някаква причина, че еди колко се вече подред, аз се сипвам вино
И вечерта, в която не се сипя вино, ми става много кофти. И това вместо да ме накара да се сипя поредното вино, на мен светва една лампичка и си казвам: ах ти, откъде ми начините видях? Да, точно. Какво се случи? Да. Скам, вино ли? Как така? Това ми се случи, пак бях на някъде около 18 годишна възраст. Не говорим за купони с приятели. Говорим вкъщи, че просто имаше сумата бутилки вино и аз бях решил, че много хубаво си сипя чаша вино, което абсолютно продължавам да вярвам, че е страхотно нещо. Просто в момента не може да ми се случи. Да. Онзи ден имах рожден ден, пих половин чаша вино. Точка. Толкова. Не защото ме е страх да не стана алкохолик, а защото аз не искам да се доближавам до възможността да си помисля, че евентуално може да стана алкохолик. Не, аз просто усетих в ония момент, че понеже не съм си сипал чаша вино, аз не се чувствам добре. Не, че се чувствам добре, защото съм сипал. Не се чувствам добре, защото не съм сипал. Как се случи това? Да. Ма това бяха броени дни, разбираш ли? Просто всеки ден, всяка вечер, нещо се случваше и аз си сипах чаша вино. И вечерта, в която това не се случи, се почувствах зле. И, нали, значи има неща, които просто се случват и ги усещаш, други неща, които трябва малко от малко, нали, да си обръщаш внимание. Зависимостите по принцип са нещо много лесно навлизащо и неусетно в нашия живот. И те са малко като въшките. Колкото по-рано я усетиш, толкова по-лесно ще можеш да се отървеш от нея. Аз от въшки не разбирам, разкажи ме. Ами, почнат ли да ти се виждат, да ти скачат по главата, а работата вече е много... Ама те виждат ли са наистина? Да ми подскачат, да. Тогава вече по-сложно става. Зависимостите трябва да се хващат в зародиш, да ги убиваш докато са още на гниди. Разбираш ли? Какви са най-стандартните зависимости според тебе? Освен телефоните и... Да, или да започнем с ставането. Сутрин, за да имам енергия да стана... Трябва да пи едно кафе. Аз не мога да си отворя очите. Не знам къде се намирам. Аз не мога да функционирам. Съм чувала. Преди първото си кафе. Аз не мога да функционирам. Преди първото си кафе. И да запала една цигара. На главно. Нали? И после да изям една баничка. И после в 10:30 пак да ми се приеде нещо тестено или сладко. О, това е страхово. Защото зависимостта към глутена и захарта. Да, да, да. Мазна баничка. Абсолютно. Да, реална. Даже знам, че има някаква част от глутена, която се казва глутеноморфин. Така ли? Да. Какво? Тоест, имаме реална ситуация на пристрастяване. Затова, когато ти се прияде нещо, обикновено то не е грах или зелен фасул. Не е просто нещо, да. То е вафла, примерно, или круасан. Така, да не мога да стана сутрин без да си изпия кафето. Не мога да се отърва от нервите без да пуша цигари. Не мога да се отпусна вечер без да пия алкохол. Не мога да си почина след дългия работен ден без да си цъкам в телефона. Ето, например, виста ти дадах 4. Сега, има пристрастяване и пристрастяване. Има навици и навици. Както можеш да имаш навик да си скролваш в телефона по 1 час на ден, така можеш да имаш навик да тренираш 1 час на ден. Нали? Това пак е нещо, което ти е част от ежедневието, ако го превърнеш в навик, но то има само ползи. Тоест, него не го махаме. С него сме окей. Okay. Но трябва през цялото време да мислим, да си правим една равносметка каква част от нещата, които правим, работят за нас и каква част от нещата, които правим, работят против нас. Защото, както обичам да казвам, представете си, че имаме само по 1 живот. Ти представяш си? А колко глупости губим? Много. В абсурдно много глупости губим. Имах една апликация на телефона, която според средностатистически колко живее един човек с твоето тегло, твоята възраст, mm-hmm, така нататък, ти брои назад колко, колко то бяха в часове и минути.
ти остават. Средно статистически, ако да. Не тъбва с Николай, естествено. Да. Нали, най-добре вариант. Да, за нулата. Да. Се бях сложил на телефона, като се отключа. Не, аз не съм се боря с себе си за всякакви неща. Детектна ли, че нещо се промъква така в мене? Да. И съм много, много съм краен. И като се отключа телефона и вижда как ми тиктака живота и си кам... Добре. Има нещо по-смислено, което мога да направя. Да. И не казвам, че не си цъкам на телефона, но аз нямам TikTok на телефона. Това за много хора е обидно. Нямам. Два пъти съм си го инсталирал и на същия ден съм го махал. Имам Instagram и Facebook, които нямат никакво право и възможност да ми изпратят известия за каквото и да е. Влизам, ако трябва да направя нещо за клиент. Mm-hmm. И не знам как се правят повечето неща вече. Гледам видеа в YouTube от време на време, които 99% от случаите са по някакъв начин ми помагат, 1% са простоти, просто колкото да се смея. Но 1%. Хванали са, че повече. Но наистина търси информация, с която аз да се обогатявам всеки ден. Иначе, а добре, как си почиваш тогава? То не може само се обогатява човек. Ами, как се почивам? Как се разтоварваш? Как се забавляваш? Как се разтоварваш? Значи, аз нямам... Сега ще ми кажеш, нямаш нужда да се разтоварваш. Нямам хобита. Нямам такава нужда, но най-качеството ми разтоварване е да съм някъде далеч от бръмчене на коли, съседи, телевизор, всичко, което що издава звук, ненатурален, да съм далеч от него. Възможно е близо до натуралните звуци, натуралната светлина, абе на село. Да. И като отида там, мога просто да си стоя или да се разхождам и това ми е напълно достатъчно. Дори една от трудностите, които имаме с жена ми, е, че на мен това ми е предостатъчно. Аз нямам нужда от почивка, като тип да пътуваме някъде, да отидем на море. Не, на мен ми е достатъчно аз да видя една зеленинка. Мога да не правя нищо. Мога дори да работя през сарея ми, пак е някакъв вид почивка. Но това е най-качествената ми почивка в природа. На това му се казва витамин П. П. Природа. Да. Ама наистина... А знаеш ли кое? Най-ново ми е чудно, защо хората, които са установили и са осъзнали факта, че се чувстват най-добре в природата, се очудват от този факт. Защо? Защо това те очудва? Не, това е начинът на природата да ти докаже за стотен път, че ти си част от нея, не а не част от хилядите тук монитори, които виждам. Аз се боря срещу вътрешното си желание аз да не се върна в обществото всеки път, като отидем на село. Жена ми го вижда това нещо в лицето ми и вика, ти пак не ти се тръгва. Как да ми се тръгва, като знам къде ще отида? Да, да. То започва от това къде ще паркираш. После съседа ще ти каже някаква прости или ще разпитва къде си бил, какво си правил, що ходя с бурканче по улицата. Ми... После оня ще реши да състезава на булеварда. Излизаш, той тъпсува, защото не си тръгнал на кръглото. Ма чакай, има коли, това е моя работа, аз да реша кога ще тръгна. Ти зад мен чакаш. Това е. И ние такива работи, а пък като тиш в природата, то си просто природа. Да. Там дори това, което хората го смятат за нещо лошо в природата, като например да задуха вятър, да завали дъжд, а то това е част от играта. Естествено. Как се почиваш като валидъж, хората не знаят. Знаеш, какво друго не знаят хората? Хората не знаят как изглежда небето и колко звезди има. Знаеш що? Защото в града, случва ли се да пътуваш по магистралата? За светлините ли сме? Наистина, добре, да. Не сме все още толкова... Не. Като пътуваш по магистралата, виждал ли си как има някакъв град, ма разбираш, че има град, защото отгоре виждаш едно сияние. Да. Това е от улишното светление. Отива нагоре. Ти не можеш да видиш от града звездите. Mm-hmm. Обаче отиваш в някаква планина и като погледнеш нагоре и се шокираш от това колко много звезди има на този свят. Да. Знаеш колко деца, сигурно знаеш, замислила се колко деца не са виждали звездите. Извинявай, много деца не правят разлика между крава и коза, така че... Да. Млякото откъде идва? И това, че има мляко от едно животно, мляко от друго животно, и то се е мляко, ама е различно мляко. Има и мляко от магазина, което няма никаква връзка с млякото. То е единственото мляко, което не е мляко. Да. Това е мляко, което познавате, единственото, което няма мляко. И това нещо, между другото, наистина е много болна тема това за децата. Как израстват в момента. И това, нали, минаваме през това как да оптимизираме себе си, това, това. А и ние оптимизираме и децата,
нали, как да се награди напосле, кое детско да гледат. Аз не съм невиден в това отношение и аз пускам детски на, на детето, че даже някой път прекалявам хубаво, че жена ми се скара, че му дарах телефон да играе игри. Навреме се усетихме. Видяхме признаците много бързо и веднага отрязахме. Казал на една майка от детската градина, тя се шокира, че сме махнали телефона. Абсолютно радикално. И аз казах, да, даже той знае къде е, но не го пипа. Ами, аз, моя син е втори клас и майките ме гледат много странно, като им кажа, че моето дете има 30 минути на ден, в които може да прекара каквото поиска на телефона си. Може да гледа нещо в YouTube, може да играе някоя игра, но щом свърша 30-те минути, времето за телефон приключва за деня. И те ме гледат все едно, че аз го лишавам от нещо, това дете. Хм. Когато сме в една крайност, винаги е зле. Mm-hmm. Баланс обаче е нещо, което няма как да знаем къде точно. Абсолютно да. Обаче можем да го търсим. Да. Можем да движим нормата насам, натам, mm-hmm. за себе си, за другите, да. За каквото иде. И това е динамичен процес. Важното е, че го казваш. Това е динамичен процес. То не е като set and forget. Не е тук това е и край това. Не, те и ситуацията се сменя междувременно. Децата порастват. Вашата ситуация като семейство се променя. Тя, всичко е динамично. Mm-hmm. Важното е да си винаги в съзнанието си фокусиран в важните неща, да гледаш колкото навън, така и навътре към себе си и да търсиш този прословут баланс. Mm-hmm. Да не го изпускаш от поглед. Ние гледаме да сме балансирани като родители, но това, което направихме с сина ни, когато беше малък, да го изправим пред много неща, пред които родителите абсолютно изпитват ужас да изправят децата си, ние го правихме. Буквално той на няколко месеца съвсем спокойно го оставихме в сеното, където лягат овцете, mm-hmm. Давахме му да пипа кучета и котки с внимание, нали, предпазливост, но той израсна без страх от животните, с идеята, че животните са негови приятели, че могат mm-hmm. да бъдат. Mm-hmm. Те не са извънземни. Знае как, какво се случва с животните, знае, че някои животни в даден момент раждат. Оттам идват малките пък животинки, mm-hmm. те пък сучат, mm-hmm. те са игриви, с тях може да си играеш, ама трябва да си внимателен да не им направиш нещо, после трябва да си внимателен те да не ти направят нещо. И това дете му показваме, нали, от малко гледаме да му показваме, че всяко нещо си има отговор. Ти като направиш нещо, да. То реагира. Било то животно, било то земята, като парнищата удря, да, стената, да, да. Печката, котлона. Точно това трябва да научиш детето да реагира чрез собствен опит, а не да го предпазваш от всичко, което би могло да му се случи. Няма как теорията да замени практиката. За някои неща, за други неща е по-добре на теория да му обясниш, че не е хубаво разкачва през прозореца. Да, да. Но аз съм много фен на това, което може чрез практика да се покаже безопасно. Да, е аз по-добре, също съм. Защото така, ти да. Като научиш нещо чрез практиката, много по-лесно в съзнанието ти можеш да то стигнеш до... То се запаметява на съвсем друго място. Да. И чрез логика тогава да стигнеш до заключение за съвсем друго нещо, което е по-добре да не го опитваш наистина. Да, да, така е. Нали, както аз съм си дал сметка за компютъра и за алкохола, по-добре да не опитвам наркотици, да видя дали там ще проработи така да ги спра на десетия ден. Да. Нали, като съм прекалил. По-добре да не опитвам, защото си казвам, това казва, че е малко по-коварно. Айде някой друг да опитва. Mm-hmm. И тия неща, ти казваш, че нали, майките реагират така за телефоните, те сигурно реагират така, защото ти пък на твоето дете не му даваш да си купува вафлички. Да бе, как го лишавам горкото направо? Ти му приготвиш храна. Mm-hmm. И му слагаш в ранчо. Лоша и мързелива майка. Две в едно. Ти като ти гледам рецепт, много си мързелива. За 15 минути става хляба, аз не знам как да правиш това. Смяташ ли, че ограничението за хубаво може да създаде проблем и къде е границата? Нищо не трябва да се случва насилствено, на първо място. Това е принципа на йогата. Нищо без насилие трябва да бъде. Къде е границата, определят хората, които са от двете страни. То не трябва да бъде едностранно.
не може само родителя да определи границата, но не може да оставяш детето ти да определя границите. То не си знае границите. Не му давай на него тази власт. Той не може да се възползва функционално от нея и нещата да върват добре. Няма как да стане. Да, при нас нещата се случват постепенно и детето ми също... Той в един момент, до 3 години, примерно не съм му давала шоколад. Нищо не е ял, което да е купешко. Обаче, както обичат да казват хората, идва момента с градината, повече навлизат периода, в който го оставаш в баба му, примерно за цял ден, да речем. След... А тя много го обича? Ох, тя много го обича и много обича да му дава вафлички и нали, той знае къде е шкафа с сладките неща. И до ден днешен, онзи ден бяхме на село и майка ми три пъти подред се опита да ми пробута един пакет с вафли и едни шоколадови бомбони. Три пъти! Почувствах се като... Боже, забравих кой беше от учителите, от учениците на Христос, дето се отказа от него. А, забравих, Петър ли Петър. Беше? Да. Три пъти. Три пъти! Мамо, не, не ги искам. Слава, искаш, взела съм. Махни ги! Една си вземи, не се притеснявай. Не, тя знае, че при мен въобще не ми дава номера за детето. Да има да, да, да хапни. Да, просто преминавайки, аз имам много голям кос, че всички неща, които правя, са много вкусни, защото и аз и мъжа ми сме абсолютни червоугодници. Ето това е едно, една, аз имам пристрастеност към вкусната храна. Докато не стигне до наистина ножа да опре до кокала, аз съм по-скоро склонна да гладувам, отколкото да ям нещо, което е гадно. Аз много обичам качествената вкусната храна, да ми е вкусно. Обичам да хапвам вкусна храна и заради това правя всичките неща, които правя, са задължително вкусни. Аз не правя нищо, което не е вкусно и съответно детето се научава да яде вкусни, сладки неща. В нито един момент не съм му казала, той ми е свидетел, в нито един момент не съм му казала, не можеш да си купиш сникърс или не можеш да си вземеш вафла. Не. Отиваме заедно в редките случаи, в които ходим до магазина, защото знаеш, аз пазарувам само онлайн. В редките случаи, в които ходим до магазин, примерно до метро, нещо вземе за фирмата и така, дай да видим риба да си вземем. Взима си, примерно, някакви бомбонки ММ или някакъв тик-так, или си взима дъвка Орбит, или нещо такова. Но той знае, че няма да му откажа нищо, просто не се сеща. То пак е въпрос на навик. Той знае, вече си прави, да речем, последните два дни, три пъти си е правил течен шоколад, защото става много бързо. И аз вече съм му дала карт-бланш. В който има шоколад. Да, течен шоколад с лешников тахан. Да, не казвам, защото течен шоколад по принцип няма много шоколад в него. Да. Какао, тахан, лешников и мед. Това са трите съставки на течния шоколад. Буквално може като да го направи като първокласник. Да, ама истинско. Да. Прави си го сам, мажа си го на филийка сутрин или си го яде така с лъжицата. Това е. Никога не съм му отказала. Или баба му като му даде... Последния път сме хвърлили половин сладолет от тези най-големите кадеца с голямата капачка пластмасовата. Половин такъв сладолет изхвърлихме и почти пълна шоколадова бомбонера с бомбони. Защото той я пробва, иска да види какво е. Не му хареса. Просто не му хареса. А пък е абсолютно, тотално хлапе, дето може да ти скрие шапката. Смисъл, не от тези мрънкащите, хленчащите деца, които са прилепени, какво каже мама, напротив, човека има много сериозно мнение, нали, си го отстоява зверски. Аз мога да потвърдя това нещо, защото много хора може би се питат. Преди скоро ще стане година, един ден просто реших, че повече няма да пия кола, пепси, Red Bull, такива неща. И понеже познавам себе си, не се забърних да ям сладко, да. Но си казах, че ще се опитам да ям по-малко сладко и наистина го направих. И от време на време, като хапвам сладко, защото понякога ми се случва аз да вляза в магазин, наистина да искам да си купя и да си кажа, няма се отказвам. И да, обаче се замисляй се за причината. Каква е причината да, да влезеш в магазина и да се прееде сладко? Най-вероятно отдавна не си не ял. Не съм се нахранил правилно, когато е да. Трябвало, да. И си спомням един път как си взех една вафла от тези, които са приличат малко на ризата, че те са едни такива на райта, не ми, на ромчета, има бели, има и кафеви. А такива в длъбнатички малко, да, като с локум вътре. Точно тези. Да. Които, да. Това съвсем спокойно мога да взявам 2-3 такива. Купих се една, да не да. Покалявам. Стигна до половината и ми стана лошо.
стана ме гадно от сладост и как това как могат да го едат хората. То ти е станало на физическо нещо... ниво заради да, и... рязкото отделяне. Ама наистина ми стана лошо. Да. И аз, защото съм инат, викам, не ще я изям, да не я хвърля. Да не отиде изян, да. Много е важно. И я изядах, ама седе да се почина. И тогава се задава въпроса, добре, ако аз не съм спрял сладкото, просто съм го намалил много, но не се отказвам, защото ако аз се откажа, това означава, че ако някой път това нещо е по-силно от мен, аз вече съм прегрешил и повече няма връщане назад. Да, така ми действа моето съзнание. Да. Не само твоето, на много хората така действа. Затова не си забранявам. По-добре е за мен да нямам сладко. Пак стигаме до нагласата, лайт мотива. Да. Нагласата е много важна. При положение, че аз се познавам, знам как да манипулирам себе си. И при положение, че аз от една вафла ми стана, от половин вафла ми стана лошо и от половин чаша вино се понапивам, в мен ли е проблема или някъде другаде? В смисъл, защото нали, човек като му кажеш, аз половин чаша вино се напивам. Как така? Или от половин вафла ми става лошо. Да. Как ще стане лошо половин вафла? Аз му взем 5, примерно. Тъста ми, 2-3 вафли боровец, дето то това не е шоколадова вафла, това е сигурно 20% шоколад и 80% захар, ма не знам как се е разтопили тази захар, да бъде толкова много захар, пък толкова компресирано. Не знам, защото едно време и аз съм ги ял тия вафли. Едно време ги правиха по друг начин. Сега те дори не ползват захар. Сега са едни други съставки, които са стотици пъти по-сладки от захарта, за да можеш да вкараш много захар в малко количество. Една хапка ми става отвратително, направо ми изтърпвам от това нещо. И свикам, в мен ли е проблема, че не мога да ги ям вече тия неща? Или проблема е в това, че всички са свикнали да едат неща, които не са направени за ядените. Това не е храна, както ти го казваш в видеята, които правим. Това не е храна, то няма хранителна стойност, то има празни калории, които ти дават някаква изкуствена енергия, която за нищо не служи, освен ти вреди. Сега, това, за което говориш ти, е възпитаването на вкусовете и как когато отделиш тази фалшива не е истинска, безсмъртна храна от менюто си, след това ти е много трудно. То това е като все едно, че сега да ни дадат тук да се надрусаме с хероин, като никога не сме пробвали. Сигурно ще ни стане някакво лошо, да знам, аз ме е страх от такива работи. Но тези, които са зависими, нали, на тях не им пречи. Не, те се знаят точно това. Те знаят точно какво да правят, нали, че там да им стане нещо. Същото е, не същото, нали, дадох аналогия. При храната, при тази безсмъртна храна, дай да подходим малко по-прагматично към нещата. Ние сме потребители. Да. Това, което ни продават от хранителната индустрия е храна. Така. Само че, ако това, което ни продават, примерно са дрехи, да речем, и аз съм клиента, аз съм потребителя, те могат да ме накарат да поискам да си купя повече дрехи. Нали? И аз ще изкарам повече пари. Те ще изкарат повече пари от мен. Да. Но когато ми продават храна, аз имам капацитет. Нали? Аз имам някакво тегло, мога да поема толкова калории или толкова храна за една година, не мога повече. И какво могат да направят те, за да изкарат от мен повече пари? Могат да ми продават повече храна по един единствен начин. Като я направят храна, която не е храна и която е псевдозасищаща. Тоест храна, която аз да ям в по-големи количества, но да не ме насища и да искам още, организма ми да е гладен. Също време да е много, много наситена на вкусове. Точно така. Но реално да няма в нея това, което му трябва на моя организъм. То няма нищо. За да мога това, да продължавам мислиш, да искам да ям. А с тези допълнителни солено, мазно и сладко. Това са трите рецептора, които най-силно ни резонират още от както сме събирали и сме ловували. Да. И като ги наблъскат с такива неща, то е по-силно от теб. Това е природа. Да ги ядеш. Но в същото време ти не се наяждаш. Ти никога не се. Ти не си сит. Ти си претъпкан, но гладен. Защото организмът ти е гладен за нещата, които му трябват на неговите клетки. Да функционират, да работят. И хората, може би, ако те слушат, така ще си кажат, тая е малко крайна, как така храна, която не е храна.
Ми не е храна. Да отворят, пример. Да отворят отзад и да видят точно дали това е храна това, което... Исках да си купя салата от тая в кутии, където са тип тиквички или кьопо или руска салата, млечна така, салата. Да. И ми хрумна идеята да прочета какво има в тая салата. И само салата нямаш. Да. И те са едни химични съединения там и едни странни думи, които те нарочно са странни, защото те ако ти кажат какво е точно на прост език, то никога няма си окупиш. Да. Но дори това нещо, аз почнах една след друга, една след друга, една след друга, викам, добре, тук храна няма ли? Това беше при около половин година, когато започна да се замислям, може би ти ми повлия за това нещо. Не само. Няколко човека покрай мене ми повлияхте, започна да замислям за това какво всъщност ям. И като започна да гледам етикетите, ме аз храна не намирам в повечето продукти, които можеш да купиш от магазина. И тогава си казвам, чакам, влизам аз в магазина, да като в библиотека, разбираш ли? Влизам, чета, аха, не, това не става за яден, това не става, и спрях да влизам в магазина. Ама то наистина не става за яден. Да. И не е нужно да си краен човек в тези теми, за да не искаш да го едеш. То е достатъчно да прочетеш етикета и да ти хрумне, че нищо от това не ти звучи познато от този свят. Да. И от една млечна салата, ма то няма кисело мляко вътре. Краставицата е краставица, защото може би не могат да докарат такъв тип желе ли, какво трябва да е това за прилична краставица, въпреки че тук по грешка взех едни сосове, дето сосове много вкусни, нищо няма в тях, то са само бои, аромати, да, и вкусове. Да, подобрите ли? И гума. Да, и гума. Някакви гуми, които да ги правят по-гъсто или по-рядко. Да. Не знам как го правят. И наистина е факт, че няма храна в магазините. Почти никаква. Почти никаква. Да. И какво направих тогава? Това, което направих, е да потърся възможно най-простата храна, която мога да намеря. Говоря за обяд, когато съм тук на офис, да, в офиса. Да. Най-простата храна, която да е възможно най-скоро сготвена. Mm-hmm. И да има храна в нея. Да. И почнах да експериментирам. И какво е най-близко? Дюнерите. Mm-hmm. Обаче, аз към проста храна. Продават урис. Варен урис с някакви подправки. Бре, това колко е вкусно и колко е просто и как ми дава енергия. Просто урис. Сега, аз хубаво, че знам, че не мога да живея само на един вид храна, защото иначе само това ще я да ям. Толкова добре се чувствах. Сега, е добре, това на всичко отгоре е купено на такова място, де по-хубаво да не купуваш нищо. Обаче това беше най-истинската храна, която намерих за обяд. Да. И започна да се чувствам много добре. Сега, добре, че я пробвам с нещо друго. И почна така да пробвам различни храни, които са проста храна, обаче в която си сигурен, че има храна. И то е ясно каква е тая храна. Не? Да. Или ще е леща, или ще е боб, или ще е... Ама ако ще консерва да има, да знам какво има в нея. Да, да, да се вижда какво е. Да. И си взимам, примерно, рибатон или пастет от рибатон с боб, такива неща, които няма как... То пак има ГМО-та и работи, но няма как да е изцяло направено от някакъв синтетичен материал, който аз не мога да си представя как въобще е легално това нещо. Да го еде някой. Ама и такива са законите. Значи, според законите, аз основно чета по тази тема за Америка, защото там има най-много статистики и най-много литература. Не мога да кажа за България. Но в Америка, ако химичният състав на даден продукт съответства на химичния състав на дадена храна, то можем да наречем този продукт с такава името храна на храната. Например, тези течните белтъци, където се продават в кутийка. В Америка има такива. Те са само белтъци. Мисля, че и тук съм виждала. За какво служи това? Не знам. Но може да си купиш кутия като тая от млякото, където са картонена, така? Само с белтъци. Те не са белтъци от чукнато яйце и сложен белтъка вътре. Това е химичната комбинация, която съответства на химичната комбинация на белтъка. Да, там. Колко белтъчини, какви, макви... обогатено с съответните витамини, минерали и работи и може да го наречеш белтък. То не е. То не идва от яйце. Да. Също както съм чувала за някои колбаси, че нямат, не идват от месо на кокал. Да. Това, което имам предвид, че ти можеш да си купиш храна. Всъщност, трудно е да не си купиш храна, която... Трудно е да влезеш в магазин и да си купиш нещо, което да е храна. Да, така е. И това е много странно, да, защото хората си мислят, че тези, които говорят като теб
И вече като мен, то не че някой ми промил мозъка, то беше достатъчно да прочета какво има в тези неща и да влежа в Google, вариш с телефона и проверяш какво означава S120. Не че ще умреш от него, ясно е, ама сещаш ли се, че в плодовото мляко от ягода го даваш на детето си, няма има боболечки? Да. В смисъл, това се прави розовия цвят на ягодата. Да. Ягода няма никаква. Ма то това е, остави го това, че има боболечки. Да речем, че боболечките стават заядени. Ама тези всички. Да, бе, те стават, ама не знаеш. Са химични съединения, които съответно са ароматизатори, подобрители, сгъстители, емулгатори, как всякакви други атори. Тези неща, то си има някаква законова уредба, която казва това е безопасно за да влезе в човешкия организъм, но при определени граници. И понеже в този продукт тази съставка е под тези граници, това го прави окей, за консумация. За годност за консумация, за да влезе в нашия човешки организъм. Но никой не те следи ти колко вафли ще изядеш днеска. И дали във вафлата плюс круасана плюс доната няма да превишиш. И къде се отлага това нещо в твоя организъм? Как се преработва то от твоя организъм? Преработва ли се изобщо? Какво се случва с него? Много си играем с тези неща. Също така, повечето от нещата, които четеш отзад в листовките на деца, съставките на продуктите, може би около 70% от тях са всъщност едно единствено нещо. Знаеш ли го това? Не. Царевица. Обърнал съм внимание, че от много неща има царевица. Те в много неща царевицата не се казва царевица. Mm-hmm. Но тук пак мога единствено да говоря от книгите, които съм чела за Америка. Но предполагам, че в Европа е същото. Mm-hmm. Царевицата в Америка се отглежда най-огромната монокултура, която се отглежда в Америка е царевицата, на второ място е соята. Царевицата се преработва на такова ниво, което направо няма как да ти го... На мен специално мозъка ми няма как... Не мога да го осъзная това нещо, на нивото, на което се преработва царевицата. Тя се преработва на ниво структура и молекула, не да, само да се смила и нали, да заминава някъде. Не. Тя се използва... сърцевината ѝ се използва за едно. Тя се взима и се отделя от... Това и се използва за едно. Люспичката се използва за друго. Нишестето, което е в средата, се използва за трето. Значи, всичките подсладители, повечето подсладители, глюкозофруктозен сироп, идва от царевица. Сгъстители, нишестета, царевица. Захарина, спрят царевица май. Не знам за захарина. Отцветители, всичко в нюанса на жълтото и оранжевото е царевица. Дори опаковката на нещата има царевица в нея, от целулозата. Разбираш ли? Всъщност ние си мислим, че ядем много разнообразно, но ние ядем основно царевица. В пакетираните. В различни форми, да, но и също нещо. Има много и овкусители свързани с... Мисля, че дори ягодата включваше царевица в себе си, някакъв компонент свързан с това. Нали, аромата на ягода. Така че ние виждаме тези цветни опаковки, но вътре в тях е едно и също. Има една разнообразна диета. Да. А да не говорим, ай да миним на българина. Българина е неговата разнообразна диета. Българина еде пет неща и като го гледам как изглежда и как се чувства, аз реших да спра да ям тези пет неща, да видим какво ще се случи. Кои са? Значи, бяло брашно, бяла захар, мляко и млечни продукти, сол и последното е безцветно. Тези четирите са бели. И последното е безцветно и това са трансмазнините. Само ще ти разкажа какво представлява един стандартен ден на един стандартен българин. Ти ще ми кажеш колко му е разнообразна диетата. Добре. Значи имаме захар, сол, брашно, мляко и трансмазнини. Почваме от закуската. Слизаме до баничките и си взимаме какво? Може да е баничка, може да е баничка. Баничката има трансмазнини, брашно и млечни. Взимаме кифла. Трансмазнини, брашно и захар. Взимаме, де да знам, нещо друго. Каквото и да е от тая баничка. То или е брашно, захар, мазнини, или е брашно, мляко, мазнини. То друго няма. Сирненка, кашкавалка, каквито и да е неща. Или
круасан с шоколад, пак и вътре има същи неща. След това отиваме да обядваме. Задължително едем хляб. Защото без хляб не се наяждаме. Що не се наяждаме без хляб, не се замисляме. Това между другото не е вярно. Наистина не е вярно. В смисъл, аз ям напоследък почти винаги без хляб и нямам никакъв проблем. Но много съм си добре даже. Защото към хляба се развива пристрастяване. Защото глутена, който се намира в белия хляб, той е много по... Нали, хората така, ей, какво се прави сега не ядеш глутен? Защото истината част не ям глутен, защото съм алергична към него. Аз не ям глутен, защото видях разликата. Аз бях много скептична специално. Викам, какви са те лигньочи, бе, не ядат глутен? Поша ям, като не ям глутен. Обаче видях разликата, видях как се чувствам, когато не ям глутен и как се чувствах, когато ядях глутен. И започнах да чета за самия глутен. И ми станаха ясни доста неща, че това, което се е яло като хляб от нашите баби, не е това, което ядем ние в момента в пакетирания нарязан бял хляб. То е съвсем различно. Това, което са яли нашите баби, е било съвсем различна зърнена култура, лимец, която те са приготвяли посредством квас. Кваса е една култура от бактерии, дрожди, ензими, пробиотици, която култура е жива и тя се добавя към този лимец в продължение на минимум 12 часа, по време на което не просто ти бухва хляба, тестото. По време на този процес кваса разгражда голямата протеинова молекула на лимеца, на глутена. И това е първоначалният 12 часов стадий на разграждане на тази голяма молекула. След това вече се изпича хляба и разграждането продължава в човешкия организъм, но доволно започнато от кваса, от тази култура. Обаче са минали някакви десетилетия, някой е измислил маята, която прави хляба да втасва за един час, не за 12. И какво се случва? Освен това, някой друг е разбрал как да каращиса някакъв лимец с някакъв друг лимец, така че вместо 5 зранца да изкочат 10 зранца и да не е много висок, че да е лесен за машините да го жънат. И в крайна сметка ние в момента ядем от културата, която се казва пшеница джудже, мисля, че се казва, която е там вредителите не я ядат, уроки не я фащат, всичко и е наред, нали? Даже късмет носи. Късмет носи. И така обаче, като се е кръщисали по този начин, тази пшеница, която в момента едем ние, тя освен, че е ниска и плодородна и не я хващат уроки, тя на всичкото отгоре е променила химичния си състав, състава си по такъв начин, че глутена в нея е в пъти повече, отколкото е в лимеца. И сега, ако в един лимец глутена ти е 5 единици, то в едно бяло брашно, което хубаво бухва, защото колкото повече глутен има, толкова по-пухкав става хляба, в едно бяло брашно имаш 20 единици. 5 единици към 20 единици. Тея 5 единици на лимеца са се разграждали 12 часа от квас, преди да стигнат до теб. А 20-те единици на настоящата пшеница не минават никаква обработка. Те директно влизат в организма ти. И оправяй с него. При положение, че е доказано, че тази молекула е голяма протеинова молекула, която е най-малкото трудна за разграждане от организма. Да речем, че няма да развиеш алергии, които толкова много е писано за тях, че са свързани с глутена. Да решим, че няма да получиш проблем с червата, с чревната пропускливост, която също е пряко свързана с голямата протеинова молекула на глутена. Най-малкото ще ти е тежко. Това е в най-добрия случай. В смисъл, ако нищо друго нямаш, ще ти е тежко и трудно да храносмелиш тази храна. И ти сутринта си ял баничка, на обяд изяждаш две филии хляб, към манджа, в която има най-вероятно брашно, за да стане по-гъста. Вечерта пак изяждаш две филии хляб. Ще ти кажа как обичах да се завършвам деня с вечерята. Две големи купи супа с 5 филии хляб. Ти можеш да повярваш, че в корема ми могат да влязат 5 филии хляб, защото аз не знам как го правих. Наистина, буквално не знам как се случва. А направи ли ти впечатление, не сме коментирали, когато последно вкъщи обядвахме, направи ли ти впечатление по какъв начин ти засити филията от хляба, който бях ти дала? Да, аз ще си направя такъв хляб. Щях да те питам.
Да, много ми защото хареса. хляба, който е направен с разнообразие от култури, които не съдържат в себе си глутен, защото хляба, който яди, беше съставен от нахут, от пълнозърнесто рис, от елда и малко тапиока. Това са четири вида брашна от такива култури, които са изброихте ги току-що. Това нещо насища. Тоест, ти хапваш една филия и след това си сит. Да, предостатъчно беше. Докато от белия хляб ядеш и ядеш и ядеш и това, за което казвам, празни калории. То се компресира всичкото, да. Защото е много пухкаво. Компресира се. Но няма в него качество, няма съдържание. Няма витамини, няма минерали, няма макроелементи. Няма. То е празно. Ти остави глутена. Бялото брашно, те са му махнали обвивката там, където е единственото полезно нещо на това зърно. Където са всичките витамини от групата Б, където са му мазнините. То е също като ориза. Където са влакната. Ти знаеш ли, че ориза, да, белия ориз да. Е бил... Разказах ли ти го това? М? Че той е бил храна за най-богатите в Япония едно време. Белия ориз. М-м-м. Защото някой си е играл да го да. Чепка. И когато е започнала индустриалната нещо си ли революция, mm-hmm. вече има машини, които са почиствали така мръсния кафяв черен или какъвто и да е ориз. И ако не се лъжа, 80, точно след това, 80% от смъртността в Япония са стигнали до извода, че заради заболявания, които са се реализирали просто защото нищо не ги е предпазвало, преди ориза ги е предпазвало. Mm-hmm. Тоест, тъй като са направили ориза модерен това. И са му махнали сред свината, което е единственото, смисъл, или най-полезното нещо от него, махнали са му това отвънка, което пък ме се стори много вкусно, като го опитах за първи път. Това, което остава, е нещо, което просто ти пълни корема и няма полезните качества, които ориза наистина има. Mm-hmm. И странното е, защото аз като го разбрах това нещо, си към, ще пробвам кафяв ориз. И отиваме на пазар в Kaufland. Много говоря за Kaufland, защото там пазаруваме. И Lidl. Който иска да се обижда или пък да... Каквото ще. Отиваме в Kaufland с жена ми и аз виждам пакет кафяв ориз. Mm-hmm. И към това, ще можеш да го сготвиш? Ми не знам, викам, добре, аз ще го сготвя някакси. На вкус, и на цвят. На цвят. Взех го и го сготвих. И това беше много вкусно нещо. Обаче абсурдното е това, че необработения естествен истински ориз, който няма нужда да пускаш машини да хабят ток и хората да работят покрай него, струва повече, отколкото обработения обезчестен ориз, който ти продават защо? Белия. Не, защото не мога има да много къс срок на годност. Защото в обвивката на нещата и не могат да го се съдържат мазнини, а мазнините гранясват. Аха, за това бил по-скъпи. Аз си викам, как така, нали? Белия ориз е безсмъртен. Ти когато почна пандемията, с какво се зареди? Бял ориз, бяло брашно, нали? Безсмъртни храни, защото не знаеш спагети, кога... Да. Да, не знаеш кога ще дойде въобще е възможност да напуснат покрай бабите и тут да влезем. Тут знаеш, че съм се заредил? Ами що, кой ми се е заредил? Аз само за туалетна хартия не можа да се дорежда. Безсмъртните храни са супер за пандемиите. Когато за пандемия, пандемия, за война, за такива неща са супер, да. Когато но когато не сме във война, е редно да хапваме и малко спанак. Аз съм говорила в канала. Колкото е по... Има много голяма разлика между качеството на храната и броя на нейните калории. Или доколко една храна има висока хранителна стойност, което е обикновено в... обратна зависимост от нейните калории. Колкото е по-висока хранителната стойност на една храна, толкова по-малко калории носи тя. И винаги за пример давам спанака, който няма никакви калории, но има много богата хранителна стойност от към микронутриенти. А пък на нашето тяло му трябват микронутриенти. Не му трябват някакви празни калории, които не знае какво да прави и само ги трупа на задника ни. В най-добрия случай. И ти на всичко отгоре пък едеш колкото ти седе. Да, аз не съм някаква, да кажеш, супер фиданка, не съм размерес, обаче изглеждам добре по бански, изглеждам добре в рокля,
чувствам се добре, качвам тепето без да се задъхам. И едеш течен шоколад, всеки или ден. Хляб. Всеки ден ям или кекс, или течен шоколад, или шоколадови бомба. Всеки ден. Ето сега ще кажа кекса. Някой ще каже, е, ти си такава не напълнена. Да, да. Мога да ви покажа снимки от бала. Всеки ден правя кекс, почти всеки ден. Обаче в моя кекс има яйца. Вчера, примерно, ми се прияди отново нещо сладко и направих кекс. Докато влязах в банята, кекса беше готов за 30 минути става. Сложих му 6 яйца, защото обичам да има яйца в кекса, защото насищат. Сложих му 6 яйца, сложих му малко вода, сложих му 2 лъжици така от някакъв тахан имах в хладилника, сложих 2 банана за сладко, сложих малко брашно от кафяфорис, защото това беше отворено, можеше да сложа каквото и да е друго. Обърках го, сложих му 2 лъжици какао, сложих го във фурната, опече се и стана. И кое от... И си сготвила храна. Да! И сутринта закусвахме от него и на детето сложих на училище. И в офиса си взехме за следобедна закуска. Добре, и като си купим някакво кексче, в етия в най-малките упаковки, сещаш се? Прочете отзад, какво пише? По 2-3 лева са вече. Вътре има много хубав течен шоколад също. Да, жесток е. Аз не можа да разбера етикета, като учетах какво имаш вътре. Защото преди съм ял такива... Е, да. Замисли се, редно ли да ядеш нещо, което не знаеш какво е? Ама то наистина не мога да знаеш какво е. Ти трябва да влезеш в Google. Ако намериш някакъв буклук на земята, ще го лапнеш ли? Нали не знаеш какво не е? Не знаеш какво е. Защо тогава ядеш нещо, което не знаеш какво е? Аз имам едно правило. Има ли отзад нещо, което не мога да го произнеса лесно, значи не трябва да го ям. Ами ти тия кексчета, то нищо не мога да произнесеш. Захар може да произнесеш. То няма захар. То много давно няма захар в тези неща. Те не слагат захар. То захарта вече стана полезното. Да. То лошото е глюкозофруктозния сироп, който ти блъска инсулина в небесата. И после, защо толкова много преддиабетни състояния? Що децата са в преддиабетни състояния? Защо толкова много диабет? Ми, щото... И той дете нещо хиперактивно ще говори на психолог. Да. То детето наистина има нужда от движение, ама като му дадеш нещо такова, аз съм го забелявал между другото. Но това е все едно да сипиш на Форда ракетно гориво. Да, ама при децата наистина изяжда нещо такова и веднага... в рамките на 15 минути да, то вече е друг човек. Да, става раздразнително. Абсолютно, да. За всяко нещо може да се размрънка, да се разреве, да се развика или пък да вземе да се промени абсолютно биполярен става. Да, абсолютно, да. И това се случва и при нас. Просто ние вече сме развили такъв толеранс към това нещо, че то не ни влияе, когато го приемем, то влияе, когато не го приемаме. Да. Има си период на абстиненция, да. Като наркотици. Да. Ама наистина аз съм го усещал това нещо, като да. Когато примерно спрях да пият тези газирани напитки, най-стандартни, Пепси, Коша, какво? Ма то това хич не е лесно да се спре. По 2 литра имахме тук на ден, сипваха се в едни чаши и пиехме. Е така за разхлаждане, лятото, да не ти е горещо, това. И като го спрях, както ти препоръчваш, трябваше нещо да го заменя. Хубаво, взех много вода да пия, че ако се стреснах. Дега, това нещо ще ме стане, защото аз не пих никаква вода. Разбираш, нито една чаша вода на ден аз. Защо да пия вода, като има кола? Да. И жена ми пие вода и слушва тия туби вода, пък аз вода не пия. Викам, където е тази вода. И аз съм с количката, с пепсито. Бях с намерен една жена пепс с лимон. Мали как го пиехме, с тековите го купувахме, тук трупахме на вратата и се стоеш там, всеки ден взимаме една бутилка и спиваме го, защото пък го оставя за другия ден ще се разгазира. Аха. И като ги спрях тия неща, трябваше нещо да ги замести и просто ги заместих с вода, обаче не можеш просто да го махнеш. Трябва да го заместиш с нещо. И то с нещо, което ти някакво удоволствие да ти носи. В смисъл, не с нещо гадно. Е, да. Но пък аз не можа да измисля нещо по-вкусно. Mm-hmm. От водата. Защото не сме се познавали. Газираната вода, правилно не ми харесва мен. Газираната вода, обаче ще сложиш истински лимон, не пепси лимон. Ще сложиш и стискаш истински лимон, ще сложиш една лъжица мед вътре. Е, виж, аз не се сетих. Лятото ще сложиш 2 ягоди, ще сложиш малко ментичка, ще стане уникално. То канал дед го споменаваме с тебе. Да, Tina's Good Food. А, така. Запишете си. Сега трябва да го кажем. Tina's, значи Tina, апострофче S. Демек на Tina.
Да, хората хубавата може да не знаят храна. Как се прави апострофче, да. Но може да го напиша заедно или само Тина. Good food. Да. Какво мога да намерят там? Как ще го разкажеш? Ние го писахме някъде това, ама... Какво мога да намерят там? Там да. Могат да намерят храна. Много храна. Храна. Най-много хлябове. Истинска храна. Ами, като човек, който... Да, аз онзи ден пак го разглеждах и установих, че наистина правя много хлябове и много десерти, които нямат глутен, нямат захар и нямат млечни. Обаче истината е, че аз изхождам от собствения си опит. Когато аз спрях да ям глутен и млечни и захар, най-много ми липсваше хляба и сладкото. И предполагам, че и на хората това най-много ще им липсва, защото всеки може да направи, надявам се, леща без бульонче в нея. Да. Жена ме прави много хубаво. Смееш ли да кажеш обратното? Не, не сте прави много хубаво. Но не знам дали всички. Не знам. Да, ами ако има интерес, ще им готвя и манджички на хората. Няма никакъв проблем. Да, може да се явя като липсващата майка, която да ги научи как да готват обикновените ястия. Да. А и така жените ще се чувстват по-жени. Да. Е, то надо ли точно да сготвиш фасулщата на кара да се чувстваш повече жена, ама... Аз па една жена, ако може да готви фасула, виждам като по-жена. Така ли? Да. Аз един колега беше ми казал, че една жена трябва да може да прави две неща. Хубаво да ги кажа ли, му са кай***ки. Сега аз трябва да се търся такова бипка, що да го правя по-дълго по предаванията. Да. Еми да не си маканил. Аз ти казах, че няма да се сложа цетка на стата. Добре. Значи мога да намерят рецепти. Да. Рецепти здравословни, задължително вкусни. Няма да намерят някакви рецепти, където да не стават за нищо. Само защото са много полезни, имат много витамин С в тях. Няма да намерят такива. Ще намерят рецепти, които се правят лесно, бързо, сравнително, със сравнително малко продукти, които са полезни, но на първо място са вкусни. Които можеш да дадеш на детето ти и да му кажеш, направих един вкусен кекс. А не да се налага да му казваш... Маме, тука пробвах нещо здравословно. Искаш ли да видиш дали става за ядене? И то как няма? То няма да го изде. Няма да стане. То на който да го предложиш, така няма да го изде. Да. И има... Какво друго? Ай, мъдри съвети! Мъдри съвети. Много мъдрост от мен са лее, като от лейка. И скоро... Върху лалета. Ще има питайтина. Да, питайтина. Ще имаме нова рубрика. Въпроси и отговори. Да. Наистина, според мен, в видеята, тези теоретичните, много ми харесва това, че аз ти го бях казал. Даваш съвети и идеи, които са универсални и приложими за каквато и да е друга, който и да е друг аспект от живота. Аз съм пълна с мъдрост, като патка с лайна, разбираш ли? Уж говори. Това трябва да се направи шорткът за випкането, като вървам. Тук трябва всеки път да окупираме пейстом, ще е сложно. Говориш уж за храна, обаче нещата, които даваш като съвети, са много смислени и затова искам да го кажа така хората да го чуят, който е стигнал от тия висоти на епизода. Който гледа от вчера. Тук вече може ли да сложа 2 hours later? Може, това си е твоя канал. Слагай си. Да, наистина е много смислено и... Ето виж един пример за това, с което започнахме с егото. Ако аз имах, да речем, стандартно его, можеш да ми стане обидно, че говориш така за това, че пия кафе сутрин, че понякога ям баничка и си кажа, тая пък гледай как ма напада в моя канал, защото те, нали, хората си мислят, че ти ма нападаш сега така, аз ям баници и захар и кафета и вафли. Но аз имам това нещо, че първо това не ме обижда по никакъв начин, напротив, аз те слушам теб и от всеки човек, така като теб, който е добър в нещо или има познание в нещо, аз изсмуквам информация, събирам. Ма вижте, аз не съм някакъв гений, който тук всичко съм измислила. Не, ама ти знаеш някои неща. И вече ореола само ми липсва. И другия знае някакви други неща, и третия знае трети mm-hmm. неща. И заради това, че аз нямам такова его, аз от всеки се взимам по нещичко. Да. Разбираш да. И от единия ще подобря или какво си, другия ще подобря или какво си. И в крайна сметка, аз може пак да се чувствам неперфектен и недоволен от себе си. Ама като видя някой как мести тая мишка да натисне десния бутон копи, и си казвам,
Поне толкова зле не съм. Тъй в храната така малко, и в другото така малко, и в третото. И в крайна сметка си имам едно самочувствие, не на някой безсмъртен или можеш всичко, но на някой, който в края на деня, бе, ако не се събудя утре, ей така, хипотетично са погледнал високо да си кажа, нали, последен момент да си кажеш чао, окей, ще съм. Да. И от това имам едно самочувствие, което пък ме кара да бъда щастлив. Доволен от живота, винаги се стремя към повече, но доволен. Защото пък, нали, там да не го бъркам. Някой казват, ама ти винаги се стремиш към повече. Ти, не ли си доволен някой ден? Аз съм доволен. Просто винаги... Аз това тук много не го разбирам. Това явно ви е някаква мъжка черта, дето никога не сте доволни от това, което имате в момента. Ама... Не, бе, аз съм доволен. Просто... Ама може и още, нали? Може да бъде подобрено. Да. Само този малък детайл тук. Истината е, че много малко хора разбират. Сега малко клишета, но няма как да ни го кажа. Много малко хора разбират, че щастието е в малките неща, а малките неща са големите неща. Mm-hmm. Малките неща са големите неща. А големите неща са... Малко. Те ли кажем, че са времените? За малко само. За мъничко. Mm-hmm. Утре. Утре го... ще го направя сега само, да, колкото да стои. Да, да. Вкъщи имаме под бойлера, понеже е в коридора. Имаме като шкаф, само че без врата, защото така не стигахме до там да сложим врата. Да. Иначе ще го използвам предназначение. То беше за малко, само сложихме ни обувки там. Аха. Сега стоят и нещата за плаш. Да. Кофир боя. И влизаш в коридора и ти го виждаш това нещо под бойлера. Не, че не е нормално, просто принципо е една вратичка там, а ние за малко само го оставим. Да. След това ще направим вратите. Mm-hmm. Само ако се починем от останалия ремонт. Да. Е, починахте ли си? То това малко какво ще кажат хората. И какво казаха хората? Де цял живот живяхме в страх, какво ще си кажат хората. И какво казах? Нищо не казах. На всеки му пука само за него, разбираш ли? На никой не му пука за другите хора. Па то ти, дето им пука много какво правиш ти, значи по-добре пък на тебе не ти пука какво мислят ти, защото те, представи си, те къде ще са, да, в тази ситуация. Значи тия хора, дето стоят, между, знаеш, че има такава мода, може би още има, аз се шокира като ви разбира, има мода хора седат на кафе. Това до тук вече е странно за мен, но не това пънчлайна. Хора седат на кафе на центъра, на масичка отвън, за да гледат тези, които минават. И сядат примерно двама мъже, да речем две жени приятелки, па може двама мъже приятели, и обсъждат тези, които минават. И сега ти... Това не е ли прием на бабите по на 85 години пред блока, където са на пейката? Да, ма тези готините млади хора правят същото, ма на центъра на скъпите заведения. И сега, нали, поставяйки нещата, ситуацията от тая гледна точка, доколко трябва да ме притесни тези хора, какво ще си помислят? До николко е отговора. То притеснително трябва да бъде, нали, какво ще правят те с живота си, защото са тръгнали в много ковче посока. Но тия хора, които наистина нещо ще изкоментират, ти остави, че е некултурно, в повече случаи коментират такива неща, каквито и да са те. Не, то е тъжно, че нямат за какво да си говорят. Или за какво да мислят. Да. Или къде да бъдат. Е, да, какво да правят. Да, тъжно е, ама за съжаление натам отиват нещата. Бабите пред блока мен не ме натоварват, аз се забавлявам. Те винаги питат, откъде идваме? Жена е много се изнервила. Не, бе, дай да се позабавляваме. Гледай сега. Едната е отпред пред блока. Откъде идваме? От планината. Влизаме, качваме се. Още между първи и втори етаж идва следващата. Откъде идвате? Ба, къде сте били вие? На море? Ето ти тема сега за тях двете. Тия ще се скарат някой ден. Само искам да съм там да ги гледам. Не, шегувам се. Добре, айде да приключваме. Добре. Мисля, че стана интересно. Аз се надявам също. Хората да напишат в коментарите дали, да, е било интересно. Ще шофирам. Следващото 28 часа ще продължи. От София до морето. Благодаря, Кристо. От София до Варна, ако пътуваш, пусти си този епизод. Да. Да. Чао. Чао.